27 Римско. Морган Лех остана потресен. Какво искаш да кажеш с това, че се връщаме? Попита той Локърбо. Не само беше потресен, но и ужасен. С какво право решаваш, Локър? Кои книнк е тази, която ни води, не ти? Морган, тихо каза момичето. То се опита да го хване за ръка, но той бързо се дръпна. Не, искам да се разберем. Какво ставаше тук? Излязох за момент, само да проверя дали Хорнър е тук. И когато се връщам, ви заварвам толкова близо. Гласът му пресекна и мургавото му лице се изчерви като си помисли, какво щеше да каже. Аз. Чуй ме, Морган, каза Куикнинг. Трябва да потърсим черния камък на елфите. Налага се. Планинецът безпомощно сви и умруци. Съзнаваше колко глупав изглежда, колко млад. Положи усилия да се овладее. Ако се върнем там, Куикнинг, ще бъдем убити. Преди не знаехме срещу какво ще се изправим, но сега знаем. Улбелк ни превъзхожда. Всички видяхме, това е създание, почти загубило човешката си форма, бронирано в камък и способно да ни отстрани като нищо. Та той е част от земята. Как ще излезем срещу нещо подобно? Той ще ни погълне целите, преди дори да го приближим. Той положи усилие, за да успокои дишането си. И то, ако преди това не повика паст, гринт или гризача. Ние не можем да се изправим срещу тях, а какво остава за него? Помислете само. Какво ще стане, ако реши да използва камъка на елфите срещу нас? Какво ще правим тогава, ти, която не можеш да използваш магията си, аз с моя счупен меч, в който изобщо не е останала магия, и Локърс? Не знам с какво. С какво, Локър? Кой си ти? Мрачният Чичо стоеше несмутим пред тази атака, бледото му лице бе безизразно, очите му спокойно гледаха планинеца. Аз съм това, което винаги съм бил, Морган Лех. С една ръка по-малко. Извика Морган и съжали на момента за думите си. Не, прости ми, не исках да кажа това. Но е вярно, тихо отвърна другият. Морган притеснено отмести очи, после отново погледна Локър. Погледни ни на какво сме заприличали. Едва сме живи. Изминахме целия този път до края на света и той направо ни довърши. Каризман вече е мъртъв. А може би и Хорнардис. Изтощени сме. Заприличали сме на плашила, не сме се къпали от седмици, ако се изключи дъжда. Целите сме в дрипи. Толкова дълго бягахме и се крихме, че вече не можем да се изправим да срещнем противника си. Хванати сме като в капан в този сив, мрачен свят, където можем да видим само камък, дъжд и мъгла. Мразя това място. Искам да виждам дървета, трева и живи същества отново. Не искам да умра тук. И особено, не искам да умирам на празно. А точно това ще стане, ако тръгнем отново към каменния крал. Кажи ми, Локър, имаме ли някакъв шанс? За негова изненада Локър Бо каза. Имаме повече шанс, отколкото мислиш. Седни за миг и ме чуй. Морган се поколеба. В очите му се четеше недоверие. После бавно седна. Гневът и напрежението му изведнъж го напуснаха. Отново позволи на Куикнинг да го приближи и да го обгърне с ръце. Почувства топлината на тялото й. Локър Бо кръстоса крака и се загърна в дрехата си. Вярно е, че изглеждаме като просяци от някой южен град, че с нищо не можем да оплашим Улбелк, че за него не сме повече от насекоми, които пълзят по земята. Но, може би, този наш вид е иллюзия, от която можем да се възползваме. Тя би могла да ни даде възможност да го победим. Той гледа на нас като на нищожества. Не се страхува от нас. Изобщо не иска да мисли за нас. Дори може да ни е забравил. Смята се за неуязвим. И ние можем да използваме това срещу него. Тъмните му очи бяха съсредоточени. Той не е това, за което се смята, планинецо. Превърнал се е в нещо повече от онова духовно същество, което е бил, от онова, за което е предназначен. Сигурно се е превърнал и в нещо повече от краля на Сребърната река. Но неговата еволюция не е естествена. Тази еволюция е постигната с помощта на черния камък на елфите. Може да звучи иронично, но друидите са пазили магията си по-добре, отколкото Улбелк съзнава. Той си мисли, че я е откраднал твърде лесно и че може да я използва без последствия. Но греши. Когато призовава магията на камъка на елфите, той всъщност унищожава себе си. Морган Лех широко отвори очи. Какво искаш да кажеш? Изслушай го, Морган, помоли Куикнинг. Лицето й бе близо до неговото, тъмните й очи цели в очакване. Аз не разбирах до днес, какво представлява черният камък на елфите, продължи Локърбо.
Той бързаше да довърши своето обяснение. Коглин ми даде историята на друидите и ми каза да я прочета. От нея научих за съществуването на черния камък и за неговото предназначение да освободи Паранор от черната магия и да го върне на света на хората. От Куикнинг разбрах, че черният камък на елфите е създаден така, че да неутрализира въздействието на всички други магии. По този начин магията, която е отнела Паранор, би могла да бъде разрушена. Такава сила, планинецо. Нима е възможно да съществува подобна сила? Продължавах да се чудя, дали е възможно. И ако е, защо друидите, които винаги са толкова внимателни в тези неща, не са се погрижили да предотвратят неправилното използване? В края на краищата, нали черният камък на елфите е единствената магия, която може да възстанови тяхната крепост, да възвърне силата им? Как са могли да допуснат подобна магия да им се изплъзне толкова лесно, как са допуснали тя да бъде присвоена от други, та било и от такова могъщо създание като Улбелк? Това, разбира се, бе изключено. Ала може ли са да го предотвратят? Днес аз открих отговора на този въпрос. Видях по какъв начин каменният крал подчини на себе си паст Гринт. И какво се случи между баща и син? Забеляза ли? Когато Улбелк призова силата на камъка, получи се връзка между двамата, те станаха едно цяло. Магията беше като катализатор. Но аз се питах, по какъв начин им бе въздействала. Явно беше, че тя им вдъхва живот, че е като наркотик, без който не могат. Магията на черния камък на елфите е по-силна от тях, толкова силна, че е отвъд техния контрол. Те не могат без нея. Той помълча и продължи с предпазлив шепот. Сенките в стаята ги обгръщаха като шпиони. Това става, когато тази магия се събуди. Тя унищожава всяка магия, насочена срещу нея, точно както пише в историята на друидите и както Куикнинг е научила от своя баща. Тя среща и си присвоява чуждата магическа сила. Но прави и нещо повече. Не само унищожава магията. Една магия не може да се сведе до нищо. Това противоречи на законите на природата. Камъкът поглъща другата магия и я преобразява така, че тя да служи на неговия притежател. Затова и когато Улбелк насочва черния камък на елфите срещу паст Гринт, той си присвоява магията на своето дете. В същото време обаче поема върху себе отровата, с която паст Гринт превръща земята и нейните създания в камък. Така и самият той е започнал да се превръща в камък. И което е още по-важно, всеки път, когато всмуква от магията на паст Гринт, Улбелк се превръща за миг в собствения си син. Те се чувстват свързани чрез черния камък на елфите. Мразят се и се страхуват един от друг, но в същото време изпитват потребност да бъдат свързани. Те се хранят един от друг, обменят си сила така, както това може да стане само чрез черния камък на елфите. Само той може да ги сближи, да ги накара да се почувстват баща и син. Това е единствената им споделена връзка. Той се приведе напред. Но тя убива Улбелк. Превръща го целия в камък. След време той ще изчезне сред камъка, който го оковава. Ще се превърне в обикновена статуя, ще стане неодушевен. Това той прави, без дори да го съзнава. Такова е въздействието на камъка на елфите, затова е могъл толкова лесно да го открадне. Друидите не са се интересували. Те са знаели, че всеки, който го използва, ще трябва да понесе последиците от това. Не можеш да извличаш магия без последици. Улбелк е станал зависим от тази магия. Той е обзет от нуждата да преобразява всичко, да превръща в камък тялото си, земята си, да владее всичко. Сега не може да спре, дори ако иска. Но с какво ни помага това? Попита Морган, отново загубил търпение. Той се приведе напред от любопитство, заинтригуван от възможностите, които би могъл да предложи Локър. Дори ако си прав, какво значение има това? Не ни предлагаш да чакаме, докато Улбелк се унищожи сам, нали? Локър бо поклати глава. Няма да ни стигне времето за това. Този процес ще трае с години. Но Улбелк не е толков неуязвим, колкото си мисли. Той е станал зависим от черния камък на елфите, скрит в каменната му ръка. Превърнал се е почти целия в камък и не се интересува вече какво става около него, а само от това, непрекъснато да подхранва мутацията си. Той е почти неподвижен. Забеляза ли с какво усилие се опитваше да се движи? Трудно му е да промени положението на тялото си. Прикован е към скалата на пода. Магията му е остаряла и неизползвана. Той не прави почти нищо друго, освен да използва камъка за захранване.
Всичките му мисли са обладани от страха да не загуби черния камък на елфите, да не бъде лишен от храна и оставен на съмнителната милост на своето обезумяло дете. Неговата мания го е усъкътила. Това ни дава шанс да го победим. Морган безмълвно наблюдаваше лицето на другия в продължение на няколко дълга мига, като обмисляше подробно всичко, въпреки своето недоверие, че имат шанс за успех. Чувстваше погледа на Куикнинг върху себе си. Той винаги бе вярвал в способността на Лакърбо да преценява нещата по-добре от другите. Той самият бе предложил на Пари Коламфорд да потърсят съвета на своя чичо, когато трябваше да разберат сънищата на Аланон. Наистина, беше оплашен от онова, което мрачния чичо говореше, но не беше такъв глупак, че да го пренебрегне напълно. Всичко, което казваш, сигурно е така, Лакър, но ти забравяш нещо. За да имаме някакъв шанс да победим Улбелк, трябва отново да се промъкнем в купола. А той едва ли ще ни покани втори път. Вече ни даде да разберем това. При положение, че не можем да влезем сами, как ще успеем да направим каквото и да било? Лакър скръсти ръце замислено. Улбелк направи грешка като ни пусна в купола. Аз успях да усетя някои неща, които ми обягваха преди, да разгледам добре неговата крепост. Тя се намира точно над пещерата, където ни нападнаха плаховете, в тунелите под града. Той е направил така, че океанът да разделя неговото убежище и подземното скривалище на паст Гринт. Но точно в това е сбъркал. Приливите и отливите са разрушили част от каменната му основа. Мрачният чичо присви очи. Има една дупка отдолу, през която може да се влезе в купола. Още един чифт очи се присвиха с недоверие. Тези на Хорнардис, който преценяваше думите на Пиел в тихия мрак на сградата, където двамата мъже се бяха скрили. Да го убиеш ли? Повтори той думите на другия. И защо трябва да го правиш? Защото е и там. Извика нетърпеливо Пиел, сякаш това обясняваше всичко. Той предизвикателно изгледа следотърсача, сякаш само чакаше да му се противопостави. Когато Дис нищо не отвърна, Пиел се сви като ястреб, който дебне жертвата си. От кога сме вече в този град, старче, дали беше седмица, две? Не мога дори да си спомня. Имам чувството, че сме били винаги тук. Но знае едно. Откакто сме дошли, това чудовище ни преследва. Всяка нощ, където и да отидем, този гризач, който помита улиците и всичко пред себе си. А, не мога повече. Беше настръхнал от гняв. Не можеше да понесе спомена за това, как металните пипала се бяха вкопчили в него, едва успяваше да преодолее отвращението си. Когато той самият бе убивал, беше го правил бързо и лесно, не беше измъчвал дълго жертвата си, не беше душил и изтезавал. А и досега никой не беше го докосвал, не беше се приближавал толкова до него. Това му се случваше за първи път. На всичко отгоре не успя да намери каменния крал в скривалището на гризача. Беше сигурен, че ще може да открие Улбелк и черния камък на елфите, а вместо това едва не се бе оставил да го убият. Острието на ножа му го зовеше. Няма да се оставя да ме преследват повече. Един смок може да умре, като всичко друго, той помълча. Помисли си само. Веднъж като умре той, може би каменния крал сам ще се покаже, може би ще поиска да разбере кой е убил неговия пазач. И тогава ще се доберем до него. Хорнардис не изглеждаше много убеден. Не си съвсем прав. Пиел пламна. Пак ли се страхуваш, старче? Разбира се. Но това няма нищо общо с въпроса. Ти си професионален убиец, главорез. Не убиваш никога без причина, или без да си сигурен, че успехът е на твоя страна. В случая няма доказателства за това. Ти просто не можеш да ги видиш. Вбеси се, Пиел. Причината вече е на лице. Не ме ли чуваш? Не ми са нужни пари, нито нечие чуждо разпореждане. Искаш ли да намерим Улбелк, или не? А що се отнася до шансовете за успех, аз ще ги променя. Пиел веднага стана и пое в мрачината. Не го интересуваше какво мисли старецът, или поне нямаше защо да го интересува. И все пак, неясно защо не можеше да бъде безразличен към думите на Дис, а не искаше да му покаже това. Неприятно му беше да си признае, че Хорнардис бе спасил живота му, и че дори му бе помогнал да избяга. Старецът му беше като трън в очите и той искаше да го премахне. Дис се беше появил от миналото му като призрак, изскочил от едно време, което му се струваше скрито завинаги. Никой жив не биваше да знае кой е той и какво бе правил на служба при Римедал. Никой не биваше да може да разкаже за това.
Изведнъж се усети, че иска Хорнардис да бъде мъртъв почти толкова, колкото и гризача. Макар че гризача бе по-непосредствения проблем. Отново се обърна към следотърсача. Достатъчно време си загубих с тебе, озъби се Пиел. Върви си при останалите, не ми е нужна твоята помощ. Хорнардис свира мене. Не съм ти я и предлагал. Пиел се опъти към вратата. Само от любопитство ще те запитам, извика след него Дис, като също се изправи, как смяташ да го убиеш? Какво те интересува? Подвикна му през рамо Пиел. Не знаеш как, нали? Пиел спря на място пред входа, обхванат от непреодолимо желание да свърши по-скоро с този досаден Дис. Защо трябваше да чака? Никой от другите нямаше да разбере. Ръката му се спусна в гънките на панталона, за да извади стиела. Работата е там, каза неочаквано Дис, че ти не можеш да убиеш гризача, дори ако се умееш някак си да го приближиш, за да го промушиш с този твой нож. Пиел отпусна ръка. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че дори да причакаш оня звяр, ако например, се спуснеш отгоре му или се промъкнеш отдолу, което никак не е вероятно, но да предположим, няма да можеш да го убиеш достатъчно бързо. Проницателните очи проблеснаха. Е, може да му отрежеш някое и друго пипало, да нараниш крака му или дори да му извадиш окото. Но това няма да го убие. Къде смяташ да го удариш, Пиел, за да го убиеш? Знаеш ли къде? Защото аз не зная. Преди да забиеш и два пъти ножа, гризача ще те хване. И да го нараниш, смокът отново се изправя, намира метални парчета и ги поставя на мястото на наранените. Пиел се усмихна, подло, иронично, студено. Ще намеря начин. Дис кимна. Сигурно, той съзнателно замълча и отмести мечото си туловище, като прехвърли тежестта от единия крак на другия. В мрака изглеждаше като откъснато парче от стената. Но не без определен план. Пиел отмести поглед, изпълнен с отвращение, поклати глава, после отново го погледна. Доста време вече си беше загубил да се мъкне из този отвратителен град, из тази влажна каменна гробница. Доста усилия му струваше, за да не бъде погълнат от търбуха й. На всичко отгоре той се беше оставил твърде дълго на магията на Куикнинг, която беше притъпила инстинктите му и затъмнила яснотата на мислите му. Беше изпаднал в състояние, при което държеше само на едно, да се върне там, откъдето бе тръгнал, към света отвъд Елдоист и към живота, който бе напълно в негова власт. Но не и без черния камък на елфите. От него нямаше да се откаже. И не без да отнеме живота на Куикнинг. От това също нямаше да се откаже. В това време Хорнардис се опитваше да му каже нещо. Никога не му е било толкова мъчително да слуша. Тишината бе пълна и проникваше чак до мислите му. Ти имаш някакъв свой план, така ли? Промълви той. Може би. Слушам те. Свързано е с убийството на гризача. Може би то ще извади Лубелк от скривалището му. Трябва нещо да се опита. Признанието му се изплъзна неохотно. Слушам те. Ще трябва да се заемем и двамата. Като при предишното споразумение. Да се пазим един друг, докато всичко свърши. После всеки да се оправя сам. Искам думата ти. Имаш я. Хорнардис пристъпи напред и застана непосредствено пред Пиел, по-близо, отколкото другият би искал. Задъхваше се, като че ли бе пробягал цяла миля, усмихваше се през сплъстената си брада, но ръцете му бяха свити в юмруци. Това, което мисля, че трябва да направим, каза тихо той, е да оставим гризача да падне в някоя дълбока пропаст. Морган Лех вторачено гледаше Лакърбо, без нищо да каже в момента, после поклати глава. Сам се удиви от спокойствието в гласа си. Няма да стане. Ти сам каза, че каменният крал не е просто една подвижна статуя. Той се е превърнал в част от земята. Той е всичко в Елдоист. Видя какво направи, когато реши да ни пусне в купола. И после, когато призова паст Гринт. Той направо разби скалата на парчета. Това е собствената му кожа, Локър. Не допускаш ли, че той ще се опита да разбере, ако решим да изпълзим по собствената му кожа, не мислиш ли, че той ще го усети? И какво, според теб, ще се случи с нас тогава? Ще бъдем смазани? Морган направи жест, сякаш стриваше нещо между дланите си. Тъмна руменина заля цялото му лице. Започваше да чувства, че го тресе. Изражението на Локър не се промени. Това, което предполагаше възможно, но едва ли ще се случи.
Обелк наистина е сърцето и душата на земята, която е създал, но освен това е същество от камък. А камъкът нищо не чувства, нищо не усеща. Обелк дори нямаше да разбере, че сме тук, ако трябваше да разчита на външните си сетива. Само това, че използвахме магия, го накара да ни обърне внимание. Може би все още в него е останало нещо човешко, което го кара да се пази от неприятели, но той разчита главно на гризача. Ако можем да избегнем използването на магия, ще влезем в купола, без той дори да разбере, че сме там. Морган се опита да протестира, но се въздържа. Куикнинг толкова силно стискаше ръката му, че го болеше. Морган, промълви настоятелно тя, ние можем да направим това. Но Акърбо е прав. Това е нашият шанс. Нашият шанс ли? Морган погледна към нея, като се стремеше да запази спокойствие пред черните очи, които го поглъщаха. Тя му се струваше по-красива от всякога. Нашият шанс за какво, Куикнинг? Той с усилие откъсна очи от нея и погледна Локър. Да приемем, че сте прави. Че можем да влезем в купола, без Белг да разбере. И какво от това? Какво ще правим там? Ще използваме нашата усъкътена магия, ние тримата, едно безпомощно момиче, един еднорък и един мъж с половин меч. Не се ли върнахме на изходната си точка? Той не обръщаше внимание на Куикнинг, която дърпаше ръката му. Не искам да се преструвам пред тебе, Локър. Ти разбираш какво мисля. Можеш да разбереш какво мисли всеки. Признавам си, че се страхувам. Ако мечът на Лех беше цял, бих изпробвал шанса си срещу нещо такова като Улбелк, но не е. Аз нямам вътрешна магия, както вие спар. Разполагам само с себе си. Оцелял съм досега, защото съм приемал своята ограниченост. По такъв начин успявах да се боря срещу федералните власти, които окупираха моята родина, по такъв начин успях да оцелея срещу далеч по-голям и силен противник. Човек трябва да избира в каква битка да влезе. Каменният крал е чудовище над чудовищата и аз не виждам как ние тримата ще можем да се справим с него. Куикнинг поклати глава. Морган. Не, бързо я прекъсна той, неспособен вече да спре, нищо не казвай. Само ме изслушай. Аз направих всичко, за което ме помоли. Отказах се от всички отговорности, които бях поел, за да дойда на север да намерим Елдоист и Улбелк. Останах, докато открихме черния камък на елфите. Искам да успееш в това, за което баща ти те е изпратил. Но не зная как може да се осъществи, Куикнинг. А ти знаеш ли? Можеш ли да ми кажеш? Тя пристъпи към него и вдигна лице. Мога само да ти кажа, че ще се осъществи. Така твърди баща ми. С помощта на магията на Локър, на Пиел и на мене, зная това. Е, ами къде е Пиел? Не трябва ли и той да дойде с нас? Не се ли нуждаем от него, за да успеем? Тя се поколеба, преди да отговори. Не, магията на Пиел е нужна след това. След това. Ами твоята магия? Аз не разполагаме магия, докато не си върнеш камъка на елфите. Значи всичко остава на мене и на Локър. Да. Неизвестно как. Да. Локърбо пристъпи напред нетърпеливо, бледото му лице изглеждаше сурово. Достатъчно, планинецо. Ти говориш така, все едно, че става дума за нещо мистично, за което е нужна божествена намеса, или мъдростта на мъртвите. Няма нищо трудно в това, което се иска от нас. Каменният крал държи черния камък на елфите, ние трябва да го накараме да го даде. Трябва да се промъкнем под пода на купола и да го изненадаме. Трябва да намерим начин да го стреснем, да го накараме да се стъписа, да направим нещо, което да го принуди да разтвори ръка и да изпусне камъка, и да го измъкнем изпод носа му. Не е нужно да влизаме в битка с него, не е нужно да го убиваме. Това не е изпитание на силата, това е изпитание на волята. И на ума. Трябва да излезем по-умни от него. Очите на мрачния Чичо горяха. Не сме били целия този път, Морган Лех, просто за да се обърнем и да се върнем. Знаехме, че няма да получим отговор на въпросите си, че сами трябва да намерим начин да направим необходимото. Така и стана. Изисква се само още едно усилие. Ако не го осъществим, камъкът на елфите ще бъде завинаги загубен за нас. А това значи, че и четирите земи са загубени, че шадоините са спечелили битката. Че Коглин и Марко са умрели на празно. Че приятелят ти Стеф е умрял на празно. Това ли искаш? Това ли е твоята цел? Това ли, Морган Лех? Морган се спусна по край Куикнинг и се вкопчи в дрехата на Локър. Локър на свой ред се вкопчи в него.
Двамата стояха безмълвно вкопчени един в друг, лицето на Морган беше изкривено от гняв, на Локър, изопнато и напрегнато. И аз се страхувам, планинецо, тихо каза Локърбо. Моите страхове отиват много по-далеч от това, което ни предстои в момента. Аз получих задача от сянката на Аланон да използвам черния камък на елфите, за да върна обратно паранори друидите. Ако Лубелк се вкаменява, когато използва камъка на елфите срещу Баст Гринт, какво ще стане с мене, ако аз го използвам срещу изчезналия паранор? Настъпи дълго и празно мълчание. Въпросът висеше ужасяващ, като скелет сред тъмнината на стаята. Локър промълви. Каквото и да стане, трябва да го направя. Морган пусна другия и бавно отстъпи назад. Защо вършим всичко това? Прошепна в отговор той. Защо? Локърбо почти се усмихна. Ти знаеш защо, Морган Лех, защото никой няма да го свърши вместо нас. Морган не можа да не се засмее. Смели войни. Или пък глупци. А може би и двете. Може би е просто въпрос на инат. Твърде вероятно, Морган въздъхна уморено като се опитваше да се отърси от подтискащото чувство, което му внушаваха мракът и влагата, и усещането за безпомощност. Добре щеше да е да знаем повече. Локър кимна. Добре щеше да е. Но макар че няма отговори, има причини, и те ни стигат. Мислите на Морган се върнаха към спомените от миналото, към приятелите, изчезнали или мъртви, към борбата му за живот и стотиците пътувания, които бе предприемал из планините, и които най-сетне го бяха довели тук, в този най-далечен край на света. Толкова много неща се бяха случили и повечето въпреки волята му. Чувстваше се дребен и безпомощен пред лицето на тези събития, като малка трещица сред вълните на океана, влачен от приливите и отливите и от хрумванията на съдбата. Беше болен и изтощен, нужно му бе нещо сигурно, за което да се хване. Може би само смъртта беше сигурна. Остави ме аз да говоря с него, чу той да казва Куикнинг. Те двамата коленичиха сред сенките в средата на стаята, обърнати един към друг. Бяха толкова близо, че Морган виждаше собственото си отражение в очите й. Локър беше изчезнал. Куикнинг хвана ръцете му и той я остави да го докосва с пръсти. Аз те обичам, Морган Лех, промълви тя. Искам да знаеш това. Странно е, че казвам нещо такова. Струваше ми се, че няма да мога да го изрека. И аз имам своите страхове, които са различни от страховете на вас двамата с Локърбо. Страхувам се от собствените си чувства. Тя се наведе към него и го целуна. Разбираш ли, какво искам да кажа? Едно първично същество получава живот не от любовта на мъжа и жената, а посредством магия. Аз съм създадена с определена цел, да служа на моя баща, и съм предопределена да се пазя от всичко, което може да ме отклони от тази цел. Какво повече би могло да ме отклони, Морган Лех, отколкото любовта ми към теб? Аз не разбирам тази любов. Не я познавам. Тя идва от човешкото в мене и се проявява въпреки усилията ми да я отхвърля. Какво да правя с тази любов? Казвам си, че трябва да я подтисна. Тя е опасна. Но аз не мога да се отрека от нея, защото това чувство ми дава живот. Превръщам се в нещо повече от създание от пръст и вода, повече от парче глина, придобило форма. Ставам реална. Той отвърна на целувката й, изпълнен с твърда решимост, уплашен от онова, което тя му доверяваше, от звука на думите и от техния смисъл. Не искаше да чува нищо повече. Тя се откъсна от него. Трябва да ме изслушаш, Морган. Аз се стремях да следвам пътя, предначертай от баща ми, и да не се отклонявам. Неговите съвети ми се струваха мъдри. Но сега разбирам, че не мога да се придържам към тях. Нуждая се от своята любов. Няма значение, какво ще ми струва. Животът ни ще бъде ограбен, ако не откликнем на чувствата си. И аз ще те обичам с всичките си сили. Вече не се страхувам, каквото и да стане. Куикнинг. Но, продължи бързо тя, пътят си остава пред нас и ние трябва да го следваме, ти и аз. Разбрахме на къде води и трябва да продължим до край. Трябва да победим каменния крал, да върнем черния камък на елфите. Ти, аз и Локърбо трябва да извършим това. Наистина е необходимо, Морган. Той кимаше с глава, докато тя говореше, неспособен да се противопостави на нейното настояване. Любовта му към нея бе толкова силна, че би направил всичко, въпреки разума. Очите му се просълзиха, но той спря сълзите си и зарови лице в раменете й, притискайки я по-близо до себе си. Погали сребристата й коса и очертанията на гърба й.
Почувства как тя го прегръща с тънките си ръце и цялото й тяло трепери. Зная, каза тихо той. Тогава си спомни как Стев бе умрял в ръцете на момичето, което обичаше, мислейки я за нещо различно от това, което бе. Дали и с него нямаше да стане така? Запита се внезапно той. Спомни си също за обещанието, което някога бе дал на приятеля си, за обещанието, което тримата си бяха дали, Пар, Кол и той, че ако някой от тях намери магия, която да може да освободи дуорфите, те ще направят всичко, за да я притежават и използват. Черният камък на елфите бе именно такава магия. Почувства се спокоен, отърсен от гнева, от лошите предчувствия, от колебанията и неувереността. Пътят се отваряше пред него и той наистина нямаше друг избор, освен да го последва. «Ще поема по този път», прошепна той и усети как сълзите навлажниха страните му. Застанал в мрака на отстрещната стая, Лакърбо гледаше как влюбените се прегръщат и почувства топлината на тяхната близост да го обгръща като ръцете на изгубено дете. Обърна поглед настрани. За него не можеше да има такава любов. Изпита моментно самосъжаление, но бързо се отърси от него. Бъдещето му се струваше ясно и сигурно в сравнение с мрака на настоящето. Понякога то му откриваше своето светло лице. Той безшумно мина през помещението и се приближи до един отворен прозорец високо над улицата. Загледа се надолу сред мрака и виещите се мъгли. Светът на Елдоист беше каменен лабиринт, който се възправяше насреща му като мрачна и влажна завеса. Той бе суров, неизменен и безцелен, и му напомняше за единствената възможна посока на неговия живот. Може би най-сетне щеше да намери смисъла на живота си. Оставаше само една загадка. Планинецът я бе засегнал, когато се опитваше да разбере как е възможно да се изправят срещу същество с такава сила като Лубелк. Тази загадка ги бе съпътствала от началото на тяхното пътуване, като постоянна енигма, която все не се разкриваше. Тази загадка бе Куикнинг. Дъщерята на краля на Сребърната река, създадена от елементите на градините, получила живот чрез магия, тя беше като гатенка с думи от непознат език. Била е изпратена, за да ги заведе всички в Елдоист. Но защо духът просто не ги бе призовал? Или не им се беше явил на сън? Вместо това кралят на Сребърната река бе изпратил едно живо, дишащо същество, невероятно удивително и красиво. Защо? Тя бе тук по определена причина и тази причина още не беше ясна. Лакърбо тънеше в предположения. Какво бе истинското призвание на Куикнинг? 28 Римско. Призори тримата напуснаха укритието си и тръгнаха надолу из улиците. Дъждът бе спрял, облаците се бяха вдигнали високо над заострените покриви на сградите, и светлината бе уловно сива. Тишина обвиваше костите на Елдоист като призрак, въздухът бе изчистен от мъглата, безветрен и празен. Някъде в далечината се чувстваше тътенът на океана. Стъпките им отекваха като ехо, което се издигаше шепнешком към небето. Неуспешно се опитваха да открият в града поне следа от живот. Нямаше и помен от Хорнардин си пиел. Гризача се бе оттеглил в нощното си леговище. Паст Гринт спеше вътре в земята, а в крепостта под купола, Лубелк представляваше едно мрачно, неизбежно присъствие, което трябваше да посрещнат. Въпреки това Лакърбо се чувстваше спокоен. Вървеше пред Морган и Куикнинг, удивен от своя вътрешен покой. Бе пропилял толкова много сили, за да разбере и овладее смисъла на своя живот, да се бори с двойния призрак на своята съдба и завета, който му бе възложен. Сега всичко това бе отхвърлено. Времето и събитията го бяха тласнали към този момент като непреодолима вихрушка и му бяха открили смисъла на неговия живот. Срещата с каменния крал щеше да му покаже кой е той самият и какво е неговото предназначение. Или щеше да изпълни задачата на сянката на Аланон, или нямаше да я изпълни. Или щеше да притежава черния камък на елфите и да върне Паранор и друидите, или нямаше да го направи. Или щеше да победи Улбелк, или не. Той вече не се и съмняваше, че трябва да отхвърли колебанията, че не бива повече да се залъгва с всички онези ако, които бяха го измъчвали толкова дълго. Обстоятелствата го бяха довели до тук, и това бе достатъчно. Дали щеше да живее или умре, при всички случаи ще се освободи от миналото. Дали магията на Шанара бе жива в него, след като бе загубил ръката си от отровата на Асфинкс, дали бе достатъчно силна да устои на гнева на каменния крал. Дали заветът, който Аланон бе дал на Брин Омсфорд, се отнасяше за него? Всичко това той щеше да разбере.
Познанието, помисли си той с една непреодолима ирония, винаги освобождава. Морган Лех не беше толкова сигурен. След 5-6 стълби надолу, хванал ръката на Куикнинг, планинецът отново се почувства като една крехка черупка, в която се гонеха страхове и предчувствия като затворени мухи. За разлика от Уокърбо, той знаеше вече твърде много. Знаеше, че Уокър не е мрачният чичо от някога, че митът за неговата неуязвимост е изчезнал заедно с ръката му и че той е въвлечен в същия кръг от пророчества и обещания, както и всичките. Знаеше, че самият той е още по-неспособен, един човек, който дори нямаше здраво оръжие, лишен от магията, която на косъм го бе спасявала при срещите с далеч по-слаби противници. Знаеше, че всичко зависи само от тях двамата, че Куикнинг няма да може да се намеси, че би могла да сподели съдбата им, но нямаше да може да я промени. Би могъл да каже, че разбира нейното желание да се здобият с черния камък на елфите, нейната вяра в бащините и обещания и доверието, което бе проявила към тях, можеше да го каже само на думи. Можеше да се помоли да оцелеят в това свое начинание, да стане някакво чудо. Но думите и молитвите нямаше да му помогнат да преодолее своите страхове и мрачни предчувствия. Те се гонеха в него като подплашени сърни и караха сърцето му да бие. Какво ще прави, отчаяно се питаше той, когато каменният крал обърне към него празните си очи. Откъде щеше да намери сили? Поглеждаше тайно Куикнинг, очертанията и сенките на лицето и тъмния успокояващ блясък на нейните очи. Вървяха надолу из празните улици към края на града, като се промъкваха като котки по каменните ивици на пешеходните пътеки, обърнали гръб на сградите. Почти усещаха пулса на каменния крал в земята под тях. Почти чуваха дишането му в тишината. Усещаха погледа му върху себе и, поглед на Бог, на дух с непреодолима сила. Минутите минаваха и улиците и сградите се изнизваха едни и същи, едва напомняйки за отминалите времена и за всичките животи, които също бяха отминали без определен смисъл. Те чувстваха с неизменна сигурност безсмислието на своето начинание, сякаш някакъв таен глас, сякаш едва доловимо лице ги докосваше, за да ги убеди в това. И тримата чувстваха неговото присъствие. И всеки се бранеше по-своему. Никой не се отказа. Никой не отстъпи. Обединени от общата си решимост да свършат най-сетне с този кошмар, те продължаваха да вървят. На изток бледата светлина на утрото озари в сребристо мъглата, която се сливаше с облаците, и градът изглеждаше като кристален. Малко след това зърнаха купола и Уокърбо, който продължаваше да върви напред, ги дръпна в сянката на една сграда, сякаш се страхуваше, че куполът може да ги види. После свърна по една странична уличка, след това по друга и по трета, сякаш вървеше сред лабиринт. Тримата пълзяха сред влагата, така както дъждовна вада се вие и си проправя път сред улиците. Пътеката им лъкатушеше по край стените на сградите, които ги скриваха от купола, и все пак минаваше близо до него. Най-сетне Уокър спря и отхвърли качулката на тъмната си наметка, сякаш да подуши въздуха. Беше напълно съсредоточен в себе си, потънал в мрака на съзнанието си. Вслушваше се в магията, която трябваше да го води в посока, недостъпна за очите. Преминаваха от една улица в друга, докато накрая стигнаха отворения вход на сграда, от който надолу се разкриваше широко стълбище. То водеше надолу под сградата и те се спуснаха в нещо като пещера, където десетина древни карети от Стария свят почиваха върху вкаменените релси. Масивните им корпуси, разбити от времето, придаваха на подземието вид на гробище. Тънки ивици светлина падаха върху тези скелети и прахът се виеше в светлината като омара. Стълбите отиваха още по-надолу и тримата продължиха да се спускат по тях. Минаха през един кръгъл портал на отсрещната стена, пристъпиха леко колебливо и се озоваха отново сред градските канали. В мрака каналите се разклоняваха в три посоки, катакомбите бяха обгърнати от тишина и дъх на растление. Уокър вдигна оцелялата си ръка, около която проблясваше сребристата светлина. Отново спря, за да подуши въздуха. После ги поведе вляво. Тунелът ги погълна с охота, стените му бяха масивни и непроницаеми, заплашващи да ги затворят завинаги. Тишината сякаш ги наблюдаваше крадешком. Не се чуваше паст, гринт, нито шум, нито дори помен от дишането му. Елдоист отново напомняше гробница, напусната от живота, едно убежище на мъртвите. Вървяха в редица, Уокър водеше напред, Куикнинг след него, а Морган най-накрая. Не си разменяха нито думи, нито погледи.
Очите им следяха светлината, която носеше Локър, каменния пот на тунела, по който вървяха, и сенките наоколо. Локър забави крачка и спря. Започна да движи осветената си ръка в различни посоки. Бледата светлина открои един тъмен отвор в стената вляво, след който се спускаха стълби. Отново се отправиха надолу, по влажните хлъзгави стъпала, в една дупка под земята, сякаш пробита от червеи. До тях достигна дъха на Тайдрейс и глухия ромон на вълните му, които се разбиваха в бреговете на Елдуист. Те се заслушаха внимателно дали ще чуят писукане на плъхове, но този път нямаше. Когато стигнаха края на стълбището, Локър ги поведе в един тесен отвор вдясно, по краищата на който се издаваха остри като бръснач скали. Движеха се бавно, като опипваха пътя си, сгушени близо един до друг, за да бъдат в кръга на светлината. Влагата бе оставила тъмни петна по стените наоколо. Забелязаха нещо, което се движи. Морган с изненада видя, че това бяха морски животинки, дребни, черни морски раци. Нима бяха толкова далеч от Улбелк, че тук да има живи същества? Или пък бяха твърде близо до водата? После отново влязоха в подземната пещера под града. Намериха се отново на ръба, от който океанските вълни бурно се разбиваха долу в скалите. Над тях се носеше мъгла и забулваше и най-отдалечените кътчета на пещерата с бяла завеса. Дневната светлина озаряваше сенките и образуваше малки, почти безцветни дъгички на фона на мъглата. Но Акърбо се огледа и усети присъствието, което очакваше тук. Почувства пулса на магията му. Той впери очи в невидимото. Улбелк. От тук, тихо каза той и свърна вляво. Тогава се чу тътен от събуждането на паст Гринт, който премина в рев, и целият Елдуист гневно се разтресе. Планът беше прост, но простите планове се оказваха обикновено най-добрите. Единственият проблем, мислеше си Пиел, застанал в сянката на сградата срещу скривалището на гризача, е в това, че аз поемам целия риск, а Хорнардис нищо не рискува. Разбира се, старецът беше измислил този план. Както Куикнинг, Локър и Морган Лех, така и те излязоха призори, измъкнаха се от убежището си и посрещнаха неприветливата сива светлина с присвити очи и подозрително смръщени вежди. Размениха си кратки погледи и се отправиха първо към леговището на гризача, след което определиха мястото, където смокът трябваше да пропадне. Когато Дис се убеди, че Пиел го е запомнил, те извадиха куката, навиха макарата и се разделиха. Пиел се бе върнал пред леговището на гризача и сега стоеше там и чакаше. Трябваше да бъде потаен и бърз, но той беше свикнал и с двете, това бяха обичайните оръжия на главореза. Дълго се вслушва в тишината, опитвайки се да прецени пространството, което трябваше да премине и дали ще може да се измъкне. Този път нищо нямаше да му помогне да избяга, ако се случеше нещо. Тясното му лице се обръщаше насам-натам, душеше миризмата на морето и камъка и се вслушваше в инстинктите, които го предупреждаваха, че смока продължава да бъде на щрек. Той се усмихна с студената си празна усмивка. Гневът му бе преминал. Предчувствието за убийство го успокояваше като докосването на Куикнинг, умиротворяваше го, даваше му покой. Бе притихнал и уравновесен, готов да реагира на всичко, както острието на стиела. Бавно пресече улицата към вратата на леговището. Здраво държеше куката и въжето в ръка. Застана пред вратата и отхвърли куката нагоре, за да я закачи на същата издатина в камъка, която бяха използвали предишната нощ. Куката се закачи и задържа. Пиел се отдръпна и зачака. Но вратата остана затворена. Звярът или не беше чул, или се бе подготвил за всичко. Пиел се бе надявал, че звукът на куката ще накара звяра да излезе и ще му спести усилието да се катери. Но явно искаше твърде много. Пое си дълбоко дъх. Тъкмо тук планът му ставаше наистина опасен. Пристъпи напред, хвана се за въжето, което висеше на куката, и започна да се катери. Местеше бързо ръцете си по въжето. Те бяха толкова силни, че не му се налагаше да си помага с крака. Изкачи се и пусна резето на тайния вход на скривалището. Извика силно в него и тутък си скочи, плъзгайки се по въжето като котка. Вратата започна да се издига в момента, в който той вече беше на земята. Нещо отвътре прошумоля и той мигновено отскочи. За малко едно пипало щеше да го хване. Гризача вече вървеше напред с разтворени пипала и тежко дишаше. Само след миг вратата на леговището беше се вдигнала съвсем. Смокът яростно се втурна напред, въпреки че вече не беше нощ.
Пиел го беше подразнил и той се спусна веднага да го преследва. Убиецът побегна на косъм от озверялото чудовище. Смокът го следваше по-бързо, отколкото Пиел бе очаквал. Дори за миг се поколеба, дали не бе надценил силите си. Но в случая нямаше време за размисъл и колебанията му се изпариха. На всяка цена трябваше да се измъкне. Побягна надолу по пешеходната пътека и сви в съседната улица. Внимаваше да не попадне в някоя клопка. Самият той да не се окаже в капан. Нали такъв беше планът им спрямо гризача, да го накарат да падне в някоя дълбока пропаст в недрата на Елдоист. Смокът се втурна в входа на една съседна сграда, опитвайки се да го залови изневиделица. Едва успя да се отскубне от пипалата му, които бяха остри като нож, изплъзвайки се направо изпод носа на звяра. Втурна се към края на сградата, а гризача го следваше. Чуваше се как металната му броня прорязва тишината. Туловището на звяра беше огромно като лавина, която всеки момент щеше да падне върху него. Излезе от едната сграда, после от следващата, и накрая се озова на друга улица. Вече сме близо, само през няколко пресечки, помисли си той. Но какво ставаше с звяра? Обърна се да се огледа, но не го чу да го следва. А шумът сякаш идваше изведнъж от всякъде. Но откъде? Изведнъж смокът се появи от сянката на един съседен вход, металните му крайници удариха земята на сантиметри от Пиел, и убиецът едва успя да се изплъзне. Пиел изрева от ужас и гняв. Толкова бърз. Искаше му се да се обърне и да нападне, да види как хладното острие на стиела ще се забие в тялото му до кости. Искаше му се да види как смокът ще умре. Но вместо това отново се спусна да бяга, препускайки по каменните пътеки на града, надолу по улиците, по край стените на сградите, посред сенки и сива светлина. Това бе мъртва хватка, по-черна от самата нощ. Пипалата дрънчаха, насочени към него, като се плъзгаха по вратите и первазите на прозорците, рушаха всичко пред себе си и изхвърляха облаци камък и прах. Огромното туловище се клатеше и биеше по земята с крака, като все повече набираше скорост. Ако бе вярно, че светлината му пречеше, то във всеки случай звярат с нищо не го показваше. Пиел осезаемо чувстваше гнева му. Гонитбата ги заведе в друга улица и накрая край един последен ъгъл. Пиел почувства, че губи почва под краката си. Улицата пред него извеждаше към един каменен парк. Широки стъпала водеха надолу към статуя на някакво крилато същество, от което трябваше да излизат фонтани вода. Оттам се стигаше до капандурата, в която бяха пропаднали старецът и планинецът преди няколко дни. Хорнардис седеше и чакаше, застанал на сигурно място пред входа на една скрита врата, като примамка към капандурата. Пиел изскочи към пътеката, като все повече набираше скорост, докато гризача свиваше по края гъла с разтворени пипала. Той мина по край Хорнардис, хвърли един поглед на грубото му тяло, цялото пребледняло под огромната брада и скочи срещу стената, където бе заложена стръвта. Чу как смокът изтрополи по улицата, чу как Хорнардис извика. Гризача усети стареца, отклони се леко от посоката си и нападна. Дис се опита да отстъпи въпреки себе си, когато пипалата се насочиха към него и металните челюсти изтракаха. В този момент капандурата се отвори и чудовището падна. То се претърколи диво по каменния склон и цялото му бронирано тяло беше разкъсано. Толкова се беше съсредоточило върху това да достигне следотърсача, че беше забравило къде се намира. И ето че се бе уловило в капан, плъзгаше се надолу и изчезваше от погледа. Пиел възкликна от удоволствие. Но изневиделица пипалата се разтвориха и започнаха да откъртват камъните, част от стълбите, част от срутената скала, всичко, което им попаднеше. Чудовището престана да се пързаля. Във въздуха се вдигна прах и замъгли всичко. Пиел се поколеба, за миг забравил да дръпне въжето, което пазеше Дис. В този момент чу как старецът започна да вие. Той с всичка сила навиваше въжето, но откри, че то не се движи. Нещо го дърпаше от другия край, нещо далеч по-силно от него. Беше се забавил твърде много. Гризача бе уловил Хорнардис. Пиел никога не изпитваше колебание. Той не си спомни за своето обещание. Никога не се бе интересувал от това да спазва думата си. Просто реагираше. Пусна въжетата, скочи от стената и се спусна през парка към улицата. Видя как старият следотърсач се плъзга по камъка към ямата, размахваше ръце и риташе с крака, едно пипало се бе увило около огромното му тяло. Успя да стигне Хорнардис, точно когато старецът щеше да се загуби от погледа му.
С един удар на стиела той отряза пипалото, което го бе обгърнало, с още един удар отряза въжетата на куката. «Бягай!» Извика той и блъсна огромното му туловище. Пипалото се бе увило около него и се опитваше да склещи ръцете му. Той се отърси, острието на стиела проблясна с белия блясък на магията и пипалото се отпусна. Пиел хукна вляво и започна да прерязва пипалата, чрез които гризача се задържаше горе. Прах се вдигаше навсякъде, замъгляваше сивата светлина и се смесваше с мъглата, докато вече нищо не можеше да се види. Пиел се движеше, воден от инстинкта си. Той се спускаше и прерязваше крайниците, които се бяха вкопчили в земята, и започна да чува стърженето от пропадането на звяра отново. После се чу стържене на метал, крайниците на гризача се отпуснаха и той пропадна. Започна да се търкаля в бездната. Пиел хукна назад, за да потърси Дис. Забеляза как старецът едва се крепи на стълбите. «Ставай горе!» Извика му той, издърпа го на крака и яростно го повлече напред. Земята зад тях избухна, цялата улица се разкърти и каменните отломки полетяха навсякъде. Двамата мъже се препънаха и паднаха. Обърнаха се да хвърлят поглед назад. Всичко от плана на Хорнардис си идваше на мястото. От дълбините на Елдоист се показа паст Гринт, събуден от удара при падането на гризача, див и гневен. Чудовището изръмжа, цялото се разтърси и издигна змиевидното си бляскаво тяло нагоре. Люспите му бяха толкова огромни, че затъмниха слабата сива светлина. От устата му висеше гризача, превърнал се в камък при докосването до отровата му. Вече бе престанал да се съпротивлява. Паст Гринт здраво го държеше, но после го захвърли, както куче би захвърлило плъх. Гризача прелетя през въздуха и се удари в стената на една постройка. Стената се разруши от удара и гризача бе разбит на парчета. Паст Гринт отново се плъзна надолу в тунелите. Трясъкът от минаването му вече заглъхваше. Облаците прах се оттеглиха и светлината се появи тъмносива. Пиел импулсивно протегна ръце и стисна ръцете на Хорнардис. Тяхното уморено дишане беше единственият звук, който последва в тишината. Под земята в пещерата, под крепостта на каменния крал, трясъкът от събуждането на паст Гринт се загуби сред шума на Тайдрейс, чието вълни се разбиваха в каменните брегове на Елдоист. Морган Лех вдигна загорялото си лице и се озърна сред мъглата. «Какво стана?» прошепна той. Локърбо поклати глава, без да може да отговори. Все още чувстваше как земята се бе разтресла и гневът на чудовището още отекваше в ушите му. Нещо го бе накарало да изпадне в бяс, това не беше обикновено събуждане. Реакцията на създанието беше различна от тази, когато каменният крал го призова, беше по-силна и поривиста. Дали отново е потънало в сън? Тревожно се запита планинеца, като си спомни, как бе попаднал в капана. Да. А той? Посочи Морган към мъглата. Той дали знае? Улбелк. Локър бе напрегнал слух, за да долови нещо отвъд слоевете скали, опитвайки се да разбере, какво би могло да се е случило. Но той беше твърде далеч. Камъкът твърде здрав, за да проникне през него магията. Освен чрез докосване, но ако направеше това, каменният крал щеше да бъде предупреден. Той е напълно спокоен, неочаквано отговори Куикнинг. Тя застана до него с уверено и гладко лице, очите й някак далечни. Вятърът задуха в сребристите й коси и ги разпиля около лицето й. Бъди спокоен, Морган, той не е забелязал промяната. Но Локъра бе забелязал, каквато и да беше тя, също, както я бе забелязало момичето. Тя едва се усещаше все още, но въздействието й започваше да стига до тях и да ги изпълва. Беше нещо отвъд течението на времето и ерозията на скалите и земята. Вятърът я нашепваше, земята отекваше с нея, въздухът я вдъхваше. Родени от магията, дъщерята на краля на Сребърната река и мрачния Чичо, и двамата бяха усетили нейното вълнение. Само планинецът още не го съзнаваше. Локърбо се почувства задушен от някакъв необичаен порив. Времето минаваше. «Трябва да побързаме», каза изведнъж той и тръгна отново. «Бързо, Куикнинг, идвай!» Той ги поведе вляво надолу, по скалната тераса, по насечената хлъзгава повърхност. Те се заспускаха с гръб към стената. Терасата бе не повече от няколко стъпки широка на места, океанската пяна непрестанно мокреше повърхността и с всяка разбиваща се вълна. Отвъд мястото, където бяха застанали, пещерата се разгръщаше като огромен потаен свят и те имаха чувството,
че усещат очите на невидимите и обитатели да ги гледат. Терасата свършваше в една пещера, която се губеше в мрака. Локър издигна сребърната си магическа светлина срещу мрака и пред тях се появи стълба, която се виеше нагоре в скалата. Мрачният Чичо започна да се изкачва, а Морган и Куикнинг го следваха като сенки. 29-то римско. Когато Морган Лех беше момче, той обичаше да играе в кристалните пещери на изток от града. Пещерите се бяха образували преди векове, бяха опознавани и забравени от редица поколения, каменният им под себе протъркал от времето и стъпките. Те бяха преживели големите войни, войните на расите, нашествието на същества от всякакъв вид и дори земните изригвания. Те бяха озарени от постоянно фосфоресциране, от таваните се спускаха сталактити, по дъното имаше бистри вирове и сенчести извори, откъдето бликаше подземна вода. Нишите се свързваха чрез виещ се лабиринт от тунели. Опасно беше да се влиза в подобни пещери, имаше голям риск да се загубиш. Но за едно планинско момче, търсещо приключения като Морган Лех, всеки риск можеше да бъде само привлекателен. Той откри пещерите, когато беше много малък, едва започнал да излиза сам. Беше с група момчета, когато откри един от входовете, но само той беше достатъчно смел, за да влезе. Този ден проникна едва малко навътре, но съвсем не малко се оплаши. Струваше му се напълно реална възможността тези пещери да стигат чак до центъра на Земята. Но примамливостта на една такава възможност в края на краищата го накара да се върне отново и той започна да се осмелява да влиза все по-навътре. Пазеше в тайна от родителите си своите пътешествия, както правеха всички момчета. В тези дни над техния живот имаше твърде много ограничения. Играеше си на изследовател, откриваше нови светове, неизвестни за онези, които беше оставил зад себе си. Въображението му се развихряше, когато влезеше в пещерите, той можеше да се превърне във всеки и всичко. Често влизаше в тях сам, предпочитайки свободата, която чувстваше, когато другите момчета не бяха наоколо да ограничават въображаемите му игри. Защото присъствието им му налагаше ограничения, с които не би желал да се съобразява. Когато беше сам, можеше да прави, каквото си иска. Тъкмо когато бе сам един ден, година след очарователното си откритие, той се загуби. Беше се заиграл, както винаги, без да забелязва, че навлиза все по-навътре, сигурен, че може да намери обратния път, както винаги досега, и изведнъж разбра, че не знае къде се намира. Тунелът, по който вървеше, не му изглеждаше познат. Пещерите, в които попадаше, имаха различен, непознат вид. Атмосферата изведнъж стана хладна и недружелюбна. След кратко време осъзна, че наистина се е загубил, а не че просто се е объркал и тогава спря на място и зачака. Нямаше и представа какво чака, но след малко му стана ясно. Очакваше просто да бъде погълнат. Пещерите бяха оживели като спящ звяр, който най-сетне се е събудил, за да унищожи това момче, което си мислеше, че може да ги дразни. Морган щеше да си спомня онова, което почувства в онзи момент, през целия си останал живот. Щеше да помни чувството на отчаяние в момента, в който пещерите се превърнаха от безжизнена скала в живо, дишащо, виждащо същество, което бе обгърнало всичко наоколо му, подобно на змия, и само чакаше да види в коя посока ще поеме. Морган не побягна. Той застана срещу този звяр, срещу начина, по който той се бе привел и го дебнеше. Измъкна ножа, който носеше и го размаха насреща му, решен, че онзи скъпо ще заплати за живота му. Той бавно и без да си дава сметка какво прави се разтвори в образа, който бе разигравал множество пъти. Превърна се в някой друг. И това го спаси. Звярът се отдръпна. Морган предизвикателно тръгна напред и в този момент всичко престана да му струва толкова непознато. Започна да различава по нещо къде се намира, тук някои сталактити, там отвор в лабиринта, още нещо и още, докато накрая изведнъж отново се озова на познато място. Когато излезе от пещерите, беше вече нощ. Оказа се, че е бил загубен в продължение на 7 часа, но те му се сториха само мигове. Отиде си вкъщи като мислеше, че пещерите могат да имат много лица, но ако се вгледаш внимателно, винаги можеш да различиш истинския им облик под тях. Тогава бе още момче. Сега вече беше мъж и онова, в което бе вярвало момчето, отдавна му се беше изплъзнало. Беше видял твърде много от реалния свят, беше усвоил много сурови истини.
Докато изкачваше стълбите, които се виеха нагоре по край скалните стени на пещерата под Елдоист, беше поразен от това, колко сегашните му чувства приличаха на тогавашните, за втори път заклещен сред каменния лабиринт, от който бягството не беше сигурно. В скалата се чувстваше присъствието на Улбелк, което сякаш пулсираше в тишината. Имаше усещането, че е следен, че някакъв звяр се е събудил и дебне в коя посока ще се опита да избяга. Той чувстваше върху себе си цялата тежест на звяра, толкова огромен, че размерът му не можеше да бъде определен. Един полуостров, един град и отвъд него цял един свят, Елдоист беше всичко това и Улбелк беше Елдоист. Морган Лех търсеше напразно онова превъплъщение, което го бе объркало като момче, за да открие истинското лице, което стоеше зад него. Ако не го откриеше, струваше му се, че никога няма да може да намери отново свободата си. Хората, които бяха дошли от Рамплинг Стип, единствените останали, които можеха да се изправят пред каменния крал, се изкачваха в мълчание. Морган чувстваше такъв студ, че целият трепереше, и това не беше студ, който идваше само от хладния въздух на пещерата. Той усещаше, как студена пот пълзи по гърба му и в съзнанието му прехвърчаха мисли за това, какво щеше да прави, когато накрая стълбите свършат и те се окажат в купола. Щеше да изтегли камата си, обикновеното оръжие, което все пак бе цяло. И нима щеше да нападне едно безсмъртно същество само с него? Или пък щеше да извади своя счупен талисман с неговото прекършено острие и да нападне с него? Какво? Какво се надяваше да направи? Гледаше как Куикнинг вървеше отпред, дребна и нежна в сребристата светлина на Уакърбо, крехко късче плът и кръв, което можеше да бъде смазано с един единствен замах на каменната ръка на Улбелк, сведено до елементите, които го образуваха. Куикнинг да я няма, той се опита да си представи това. Отново го обзеха страховете му като копия, които го пронизваха и изгаряха. Защо се бяха впуснали във всичко това? Защо изобщо правеха някакви опити? Локър се подхлъзна по едно влажно стъпало, удари си коляното и простена от болка. Те забавиха крачка и Морган чакаше всеки момент Улбелк да се размърда. Преследвани или преследвачи, кои всъщност бяха те? Как му се искаше Стев да бъде тук? Или паром с Форти Падишар Крил? Купнееше за всеки от тях и за всички, поне за някой от тях. Но това беше безсмислено. Никой не беше тук, никой нямаше да дойде. Той беше сам. С момичето, което обичаше и което с нищо не можеше да помогне. И Уакърбо. Неочаквана искрица надежда проблесна в съзнанието на планинеца. Уакърбо. Той се загледа в загърнатата с на метало фигура, която ги водеше. Едноръкият бе избягал от залата на кралете. Бе възкръснал от пепелта на Хардстоун. Като котка с много животи. Мрачният чичо от онова време, неуязвимият образ, дошъл сякаш от легендите. Той продължаваше да бъде едно чудо, способен да се противопостави на друидите, на духовете, на шадоините и да продължи да живее. Дошъл бе тук в Елдоист, за да се сбъдне съдбата, предречена му от сянката на Аланон, или да умре, това бе предназначението на Уакърбо. Уакър, който бе преживял всичко досега, напомни си Морган, не беше човек, който може да бъде убит лесно. Тъй, че може би и този път мрачният чичо нямаше да бъде убит. И може би това безсмъртие ще помогне до някъде и на него. Локър забави крачка отпред. Само помръдна пръсти и сребристата светлина изчезна. Те останаха мълчаливи в тъмното, чакаха и се вслушваха. Мракът не беше вече така непроницаем, очите им свикнаха с него и околното пространство започна да разкрива очертанията си, стълбите, тавана и стените, а пред тях един отвор. Изкачили се бяха до края. Въпреки това Локър ги държеше на мястото им неподвижен. Когато на Морган му се струваше, че вече не може да издържа, те отново тръгнаха напред, бавно, внимателно, стъпка по стъпка, като сенки сред мрака. Стъпалата свършиха и те влязоха в един коридор. Преминаха по цялата му дължина, невидими и мълчаливи, като се изключат мислите им, които на Морган му се струваше, че висят голи и вият, окъпани в светлина. Когато свърши коридора, те отново спряха, все още в прикритието на сянката. Морган пристъпи напред и тревожно се огледа. Купола на каменния крал се разгърна пред него, обширен, замъглен и тих като гроб. Пейките, които обграждаха арената, се простираха в симетрични, стъпаловидни линии, един пейзаж от сенки и полусенки, който се издигаше до тавана.
Най-високите му редове почти не се виждаха на фона на твърдия камък. Долу арената бе равна, грапава и смълчана. Гигантският силует на Улбелк стоеше свит в центъра, обърнат така, че само една от сянка на грубо изделаното лице можеше да се види. Морган притаидах. Тишината на купола сякаш му нашепваше предупреждения, които виеха в съзнанието му. Локърбо отстъпи назад и застана до него. Бледото му, изпито лице се наведе близо и прошепна в ухото му. Зави и наляво. Аз ще отида надясно. Когато го ударя, имай готовност. Ще се опитам да го накарам да пусне камъка. Тогава ти трябва да го вземеш. После бягай, без да се обръщаш назад. Никакво колебание. За нищо на света не спирай, той стисна китката му. И бързай, планинецо, бъди бърз. Морган мълчаливо кимна. Куикнинг срещна очите му за миг. Той не можа да разчете погледа й. Локър тръгна, излезе от отверстието на коридора и се насочи направо към арената, движеше се вдясно към предните пейки и потъна в мрака. Морган го последва, като свърна наляво. Отхвърли страха си и се подчини на нарежданията на мрачния Чичо. Мина по камъка като призрак, бърз и уверен в себе си. Движението го накара да се почувства невероятно сигурен, но все пак страха си остана, като едно заключено животинче под кожата му. Струваше му се, че сенките се скупчват около него и тишината на купола съскаше в съзнанието му, като безгласна змия. Насочи погледа си към огромното туловище в центъра на арената и дебнеше всяко негово движение, но движение не последва. Улбелк беше като изделан камък сред неподвижната сивота. Бързо сега, помисли си Морган, и продължи да върви. Бързо като светлина. Забеляза Локър в отсрещния край на арената. Тънък силует, който почти не се забелязваше в мрака. Само няколко мига, помисли си той. И тогава. Куикнинг. Изведнъж той осъзна, че бързайки да се подчини на Локър, напълно бе забравил момичето. Къде ли бе тя сега? Рязко спря и се огледа, но без успех. Претърси редовете, тунелите, сенките, които се подаваха от всякъде. Сякаш камък падна върху гърдите му. Куикнинг. И тогава я видя. Не скрита, или отдалечена от мястото, където те вървяха, а напълно открита, тя крачеше от коридора към арената и направо се беше отправила към огромната фигура на Улбелк. Дъхът му спря. Но какво правеше тя? Куикнинг. Той извика само на ум, но каменният крал сякаш го чуй откликна с почти недоловимо ръмжене, размърда се, започна да се приповдига, опита да се обърне. Брилянтна бяла светлина озари купола. Тя бе толкова ослепителна, че за миг дори Морган трябваше да прикрие очи. Сякаш слънцето бе просветнало през облаците, през сивата омара, през самия камък, за да огрее заключения тук въздух. Морган видя, как единствената ръка на Локърбо се издигна, измъкна се изпод тъмната му дреха и магията озари пръстите му. Улбелк извика от удивление. Огромното му тяло се разтресе, издигна ръце, за да скрие очите си, като едва успя да повдигне каменното си туловище. В този момент Локърбо скочи напред като сянка срещу светлината и нападна каменния крал, докато онзи още се чудеше на болезнената светлина. Оцелялата му ръка отново се повдигна и замахна напред. Една цяла торбичка от взривния черен прах на Коглин полетя към Улбелк и избухна като се удари в каменния крал. От тялото му се разбиха и посипаха множество парчета. Огън обхвана ръката му, която стискаше в юмрук черния камък на елфите. Но той продължаваше да държи здраво талисмана. И внезапно Морган Лех откри, че не може да се помръдне. Беше прикован на мястото си. Точно както се беше случило при Джуд, когато смокът бе изкачил височината под прикритието на мрака и бунтовниците от движението се спуснаха да посрещат атаката му. Тогава той също се усети парализиран. Връхлетяха го всички страхове и съмнения. Всичките предчувствия и ужаси. Вкопчиха се в него звитите си ногти и го обвиха сякаш във вериги. Какво можеше да направи? Как да си помогне? Магията му бе изчезнала. Мечът бе счупен. Наблюдаваше безпомощно как Улбелк започна да се обръща. Как посрещна предизвикателството на Локърбо и започна да черпи от магията му. Мрачният Чичо възобнови атаката си. Този път атаката не бе изненадваща и каменният крал само примигна. Яркото слънце, което Локър бе запалил, започваше да изтлява и сивотата на естествената светлина под купола се връщаше. Думите на Локърбо отекнаха в ушите на Морган. Побързай, планинецо, бъди бърз. Морган преодоля своето вцепенение и извади камата от калъвката на гърба си.
но пръстите му нямаха сили да я задържат. Ръцете не му се подчиняваха. Камата се изплъзна и тупна на пода на арената с глух удар. Каменният крал само съскайки си поедах и вдигна огромната си ръка, за да премаже Лакърбо. Мрачният Чичо бе дошъл твърде близо. Нямаше шанс да се спаси. Изведнъж той изчезна и се превърна първо в два образа, после в четири и после в безчет, любимият трик на Джей Ромсфорд от преди три века. Каменният крал посегна към образите и те изчезнаха при докосването му. Истинският Лакърбо скочи към чудовището, хвърли отново огън към лицето му и безмълвно се изплъзна. Каменният крал изрева от ярост, заби ногти в лицето си и се отърси като животно, което иска да прогони мухите от себе си. Цялата арена се разтърси в отговор. Подът се пропука, пейките се продъниха и изскърцаха, и облаци прах и отломъци се посипаха от тавана. Морган загуби почва под краката си и падна. По него се посипаха камъни и го смазаха от болка. Болката го извади от парализата му. Каменният крал издигна и умрук и пръстите на ръката му започнаха да се разтварят. Не светлината на камъка на елфите си проправи път и погълна остатъка от и без това отслабващата магия на Лакърбо. Мрачният Чичо хвърли още една огнена струя, за да забави въздействието на магията, но не светлината я погълна в облак от мрак. Лакър започна да отстъпва назад към сенките, преследван от несветлината, подгонен от падащите камъни и пропукващия се пот. Само след няколко секунди щеше да бъде заловен. Тогава Куикнинг се озова цялата обгърната от пламъци. Нямаше как по друг начин да се опише това. Морган я видя, но все още не можеше да повярва на очите си. Дъщерята на краля на Сребърната река на по-малко от 20 крачки от Лубелк, застанала открита и беззащитна под неговата сянка, се издигна като безплътно създание до нивото на главата на великана и цялата избухна в пламъци. Пламъците бяха златисти и чисти, обгръщаха в светлина цялото и тяло, ръцете и краката и я озаряваха като обедно слънце. В този миг тя бе по-красива, отколкото Морган я беше виждал, сияйна, недействителна и удивителна, изключителна, отвъд границите на възможното. Сребристата й коса плуваше зад нея като криле сред огъня, и очите й блестяха черни сред златото. Тя висеше там открита, удивителна, една невъзможна магия, получила живот. Тя се опитва да отклони вниманието му, не можеше да повярва Морган. Тя жертва себе си, разкрива коя е, за да отклони вниманието му от нас. Каменният крал обърна лице към неочакваното озарение от светлина. Сбръчканото му лице съвсем се сви и чертите на лицето му направо се скриха. Видя я и направо остана с отворена уста, гласът му прозвуча страдалчески. Ти! Лубелк забрави за Лакърбо. Забрави за магията на мрачния Чичо. Забрави за всичко, освен момичето в пламъци. Каменните му стави и крайници безумно скърцаха, докато се опитваше да се откъсне от каменния пот, за да я достигне. Напразно се протягаше да я достигне и най-сетне отчаяно отвори ръката, в която държеше черния камък на елфите и го насочи срещу нея. Гласът му от ужасен стон се превърна в безумен рев. Цялата земя се разтърси. В този момент Морган се реши на една отчаяна постъпка, крайна, дори безнадеждна. Скочи на крака, с очи приковани в Куикнинки в чудовището, което се опитваше да я унищожи, и се впусна в атака. Тръгна без да се замисля, без да разсъждава, воден от необходимостта и въоръжен с решимост, за каквато дори не бе и подозирал. Той се затича сред облаци прах и камъни, прескачайки дупките и процепите в пода. Носеше се, сякаш духан от силния, есенен вятър в родината му. Спусна ръка на кръста си и извади оттам счупения, останал от дедите му меч на лех. Макар че той не съзнаваше това, мечът беше огрян от бялата светлина на магията. Морган нададе бойния вик на своята родна земя. Лех! Лех! Достигна до каменния крал тъкмо в момента, когато онзи усети неговото присъствие и обърна студените си празни очи към него. Морган скочи върху огромния му свит крак, наведе се напред, вкопчи се в ръката, която държеше черния камък на елфите, и заби счупеното острие на меча на лех дълбоко в каменна плът. Този път Лубелк нададе стон не от изненада или гняв, а от ужасна болка. Бял огън избухна от счупеното острие, забито в тялото на каменния крал, пламъците проникваха в него и го изгаряха. Морган прониза Лубелк още веднъж и още веднъж. Каменните ръце се разтрепераха и запревиваха. Пронизаното чудовище цялото се тресеше. Черният камък на елфите падна изпод пръстите му.
На мига Морган измъкна меча си и запълзя долу, опитвайки се да вземе камъка. Но каменният крал с ранената си ръка му препречи пътя и започна да го удря като счук. Морган отчаяно се опитваше да избегне ударите, но накрая бе повален с безпомощно висящи във въздуха ръце и крака. С голямо усилие успя да задържи оръжието си. Хвърли бегъл поглед на Куикнинг и я видя невероятно ясно. Лицето й светеше, макар че магическият й огън беше угаснал. Забеляза как Лакърбо се появи до нея иззад сенките. Той удари по пода с такава сила, че дъхът му спря и ставите му направо отхвръкнаха. Струваше му се, че е целият счупен. Въпреки това се опита да стъпи на краката си, замаян и безсилен, но решен да продължи битката. Но нямаше повече какво да прави. В този момент битката бе спечелена. Лакърбо бе успял да вземе падналия камък на елфите. Той бе пленил каменния крал, държейки заплашително талисмана на друидите в издигнатата си ръка. Куикнинг стоеше до него, върнала предишния си облик. Магията я беше напуснала. Когато съзнанието му се проясни и равновесието му се върна, Морган си я представи отново цялата в пламъци. Все още бе поразен от постъпката й. Въпреки клетвата, тя бе използвала магията си, беше се открила пред Улбелк и бе рискувала всичко, за да им даде шанс да оцелеят. В него се надигнаха коварни въпроси. Знаела ли е тя, че ще й се притече на помощ? Знаела ли е какво може да стори мечът? Мракът в купола се върна отново с отстъпването на магията и масивното тяло на Улбелк бе обгърнато в сянка. Каменният крал ги гледаше иззад облак прах, лицето му бе разбито, смазано от усилие, свързано с камъка на Елдоист във верига, която го бе разрушила. Колкото и да се опитваше, той не можеше да се откъсне и освободи. Избрал да се превърне в материята на своето царство, той бе станал напълно неподвижен. Лицето му бе неузнаваемо изкривено, и когато заговори, в гласа му звучеше ужас и безумие. Върнете ми камъка на елфите. Тримата от Рамплинг Стип го гледаха и никой не можеше да намери думи да проговори. Не, Улбелк, най-сетне отвърна Лакърбо с глас, изтощен от усилията на битката. Камъкът на елфите никога не ти е принадлежал. Ти няма да го получиш отново. Тогава ще тръгна след вас, ще ви го отнема. Не можеш да спомръднеш от мястото си. Загуби битката, а с нея и камъка на елфите. Не се опитвай да го крадеш отново. Той е мой. Мрачният Чичо не се отказваше. Той принадлежи на друидите. От разбитото лице на създанието се посипа прах, когато той съска от отчаяние. Няма никакви друиди. Обвинението заглъхна като ехо. Лакърбо не отвърна, на лицето му се четяха чувства, които сякаш го разкъсваха отвътре. Каменният крал протегна умоляващо ръце. Върнете ми черния камък на елфите, хора, или аз ще заповядам Елдоист да ви смаже, дайте ми талисмана сега или ще бъдете унищожени. Ако си позволиш да нападнеш мене или моите спътници, каза Лакърбо, аз ще насоча магията на камъка на елфите срещу този град. Ще призова силата да разбия тази каменна клетка и да превърне него и тебе на прах. Не отправяй повече заплахи, Улбелк. Силата вече не ти принадлежи. Настъпи дълбоко мълчание. Ръката на каменния крал се бе свила в юмрук и се чуваше триенето на камъка. Вие не можете да ми заповядвате, хора, никой не може да ми заповяда. Лакър веднага му отговори. Пусни ни, Улбелк. Черният камък на елфите е загубен за тебе. Статуята се изправи с рев, но гласът ти беше натежал от плач. Той ще дойде за мен. Паст Гринт, моят син, чудовището, което създадох, ще ме нападне и аз ще трябва да го унищожа. Само черният камък на елфите го спираше до сега. Ще ме види стар и уморен и ще си помисли, че нямам сила да се защитя срещу неговия глад. Ще се опита да ме погълне. Бездънните сурови очи се насочиха към Куикнинг. Ти, дете на краля на Сребърната река, дъщеря на онзи, който някога беше мой брат, помисли какво правиш, ще ме оставиш завинаги беззащитен, ако ми отнемеш камъка. Животът на паст Гринт ми е също толкова скъп, колкото и твоят живот е скъп на баща ти. Без него аз не мога да разширявам земята си, не мога да изпълня завета, който ми е възложен. Коя си ти, за да ми отнемаш онова,
което ми принадлежи. Ти си напълно сляпа за това, което съм постигнал. В камъка на моята земя има неизменна красота, която градините на баща ти никога няма да имат. Световете могат да идват и да си отиват, но Елдоист ще остане завинаги. Добре би било всички светове да са като него. Твоят баща вярва, че постъпва правилно, но той не разбира живота по-добре от мен. Аз имам право да постъпвам както смятам за добре, защото Логосът ми е дал това право. Ти преобразяваш всичко, до което се докосваш, Улбелк, промълви момичето. А ти не можеш да го преобразиш, баща ти, също. Нищо живо в природата не може да преобразява живота. Крехкото тяло на Куикнинг се приближи на крачка до гиганта и светлината, която я бе озарила преди, проблясна отново. Не е все едно дали съхраняваш живота или го превръщаш в нещо друго, каза тя. Ти си получил завет да съхраняваш живота, но си забравил да го изпълниш. Каменният крал се опита да се скрие с ръка от светлината, която излъчваше тялото й, в несъзнат опит да се предпази от нея. Но после рязко отдръпна ръка и си пое болезнено дъх. Не. Думата прозвуча като болезнен вик. Той се мяташе като в невидима мрежа, която все повече се стягаше около него. О, дете, сега разбирам, каква си ти. Мислех си, че паст Гринт, който създадох, е невероятно чудовище, но твоят баща те е създал още по-чудовищна. Грозният му глас се задави, сякаш не можеше повече да изрича думите. Дете на промяната и еволюцията, ти си като нескончаемата, бързо течаща вода. Сега виждам за какво си била изпратена. Твърде отдавна съм се превърнал в камък и пропуснах да забележа по-рано. Трябваше да разбера още когато дойде при мен, че си луда. Бях в плен на неизменността, която търсех, и съм станал сляп като своите слуги. Краят на моя живот е написан от собствената ми ръка. Улбелк, промълви Куикнинг името му като молитва. Как можеш да направиш онова, което се иска от тебе, когато познаваш живота? Морган не разбираше какво говори каменният крал. Той погледна към Куикнинг и остана поразен. На лицето й бе изписано чувство за вина, то отразяваше онези скрити тайни, за които той винаги бе подозирал, но все не вярваше, че ги има. Гласът на каменния крал тихо съскаше. Откажи се от мен, дете, върни се отново в света и направи каквото трябва, за да помогнеш на всички ни. Твоята победа изглежда безсмислена и горчива, когато цената й е толкова висока. Локърбо също гледаше недоумяващо, с присвити устни и смръщени вежди. Изглежда, той също не разбираше какво говори Улбелк. Морган искаше да попита Куикнинг какво става, но се разколеба, неуверен в себе си. Тогава Улбелк вдигна глава и камъкът силно изпука. Чуй! Земята се разтърси и дълбоко изпод нея се чу глух тътен, който започваше да приближава. Морган Лех бе чувал този тътен и преди. Той идва. Това беше паст Гринт. Локър размаха ръце, като викаше на Морган и Куикнинг да го последват. Той изкрещя на каменния крал. Пусни ни, Улбелк, ако искаш да спасиш себе си. Пусни ни веднага. Локър вдигна ръка и размаха юмрук, в който държеше черния камък на елфите. Улбелк почти не го забеляза. Лицето му бе станало по-смачкано и съсипано от всякога, една пародия на човешки черти, лице на чудовище по-грозно от което не можеше и да си представи човек. Гласът на гиганта просъска като змия посред рева от приближаването на паст Гринт. Бягайте, глупаци! В този глас нямаше гняв, а само чувство за безсилие и празнота. А и нещо друго, помисли си Морган удивен. В него се чувстваше някакъв малък проблясък надежда, нещо, което планинецът не можеше да разбере. Той сякаш съзираше възможност, въпреки всичко. Една част от купола се разби точно зад тях. Каменните блокове се сринаха и сивата дневна светлина проникна вътре. Бягайте! Морган Лех на мига се спусна към отвора, без да обръща внимание на демоните, които го преследваха. По-скоро почувства, отколкото видя, как каменният крал го наблюдаваше. Куикнинг и Локър се спуснаха след него. Те се втурнаха и излязоха през отверстието, опитвайки се да избягат от гнева на паст Гринт, който препускаше в мрака. Тристо римско. Паст Гринт сякаш бе полудял. Тримата бяха виждали два пъти приближаването на чудовището. Веднъж, когато то се бе показало, докато гледаха към града, и втори път, когато бе призовано от Улбелк. Откак бяха в Елдоист и ден не бе минавал, да не чуят как създанието прекосява тунелите под тях, събуждайки се след залез слънце, за да обикаля в тъмното.
Всеки път приближаването му бе съпроводено от все същия неизменно дълбок, глух тътен на земята. Всеки път градът се бе разтърсвал в отговор на него. Но никога не се бе случвало това, което сега. Целият град Елдоист сякаш се отърсваше от някакъв лош сън. Кулите и заострените върхове се олюляха и разтресоха като ронеха каменни блокове и облаци задушли в прах. Улиците едва ли не бяха задръстени, камъкът се пропукваше, капандурите се отваряха, панките падаха, цели стълбища, които отвеждаха надолу, бяха смазани и изчезваха, парапетите на сградите рухваха. Обвит в пелена от мъгла и облаци, Елдоист проблясваше като изчезващ мираж. Втурнал се да бяга от купола на каменния крал, но Акърбо едва успя да влезе в най-близката уличка, когато разтърсването на земята го накара да падне на колене. Започна да пълзи напред, свил ръка до гърдите си, за да не изпусне черния камък на елфите. Продължи да пълзи, докато се блъсна в една стена пред него и остана без дъх. В миг почти загуби съзнание, ярки кръгове затанцуваха пред очите му. Когато погледът му се проясни, той видя Куикнинки Морган, които също се бяха проснали на улицата зад него. Изправи се с усилие и тръгна отново като им викна да го последват. Докато ги гледаше как се опитват да се изправят на крака, мислите му лудо препускаха. Той бе заплашил Лубелк с черния камък на елфите, беше му казал, че ще насочи магията му срещу града, ако той не ги пусне. Това беше безсмислена заплаха. Не можеше да използва камъка на елфите по този начин, без да разруши самия себе си. Всички имаха късмет, че Лубелк не разбираше обратния ефект на магията. Въпреки това, още не бяха напълно свободни. Какво можеха да направят, ако паст Гринт се спусне подира им, а за това имаше достатъчно основания. Магията на черния камък на елфите бе създавала връзка между бащата и сина, между духовния повелител и чудовището и ето че Лакърбоя бе нарушил. Паст Гринт вече беше почувствал нарушаването на тази връзка и се бе събудил. Щом открие, че камъкът на елфите го няма, че каменният крал вече не го притежава, какво можеше да спре звяра да не ги преследва? Но Акърбо сгърчи лице. Нямаше и съмнение какъв щеше да бъде изходът от подобно преследване. А той не можеше да използва черния камък на елфите срещу паст Гринт. Един каменен блок, достатъчно голям, за да го смаже, падна на улицата на десетина крачки от него и мрачния чичо бе повелен за втори път. Куикнинг мина покрай него и се спусна напред в мрака. Красивото и лице бе необикновено посърнало. Появи се Морган и подаде на Уакър ръка да се изправи. Те затичаха заедно напред, като заобикаляха срутените камъни и дубките и пукнатините по улиците. «Къде отиваме?» извика планинеца, като криеше глава от прахоляка. Лакър махна неопределено. «Далеч от този град, от този полуостров, обратно в планините. Ами Хорнардис!» Лакър бе забравил за следотърсача. Той поклати глава. «Ако го открием, ще го вземем с нас. Но не можем да го търсим, няма време». Той пъхна камъка на елфите в туниката си и хвана ръката на Морган както тичаха. Планинецо, стой близо до Куикнинг. Нищо още не се е свършило. Тя е в опасност. Очите на Морган се белнаха на прашното му лице. Каква опасност, Локър? Знаеш ли нещо? Какво говореше Лубелк за това, че победата е била напразна, за цената, която трябвало да плати? Какво имаше предвид? Локър безмълвно поклати глава. И той не знаеше, въпреки че чувстваше, че би трябвало да знае, че не вижда нещо очевидно, забравя нещо важно. Улицата се отвори пред тях, някаква капандура се раззина, той дръпна планинеца точно на време. Ревът на паст Гринт слабо заглъхваше с отдалечаването им от крепостта на каменния крал. Настигни я, планинецо. Викна Локър и го блъсна напред. Оглеждай се за Дис. Ще се срещнем в сградата, където се криехме от гризача. Той отново се обърна, като погледна през рамо и извика, «Внимавай! Пази се!» Но Морган вече го нямаше. Пиел и Хорнарди едва бяха свърнали към сградата, към която другите бягаха в момента, когато започнаха трусовете. Щом свършиха борбата с гризача, те тръгнаха да търсят останалите от Рамплинг Стип, всеки по свои собствени причини, които не споделяше. Примирието, което бяха сключили, свършваше с унищожението на гризача и те се следяха взаимно с предпазливи подозрителни погледи. Когато започнаха трусовете, те се спогледаха удивено и многозначително. Градът целият се разтресе. Нещо се е случило, промълви Хорнардис и повдигна брадатото си лице.
Още нещо. Паст Гринт се е размърдал отново, извика Пиел с омерзение. Когато си тръгваха, Паст Гринт бе потънал отново в земята и се бе притаил. А сега цялата улица, по която вървяха, се разтърсваше от надигането на чудовището. Погледни горе. Вижда ли има някой там, посочи Пиел. Дис отиде без да спори. Пиел застана на пътя, докато целият град наоколо се тресеше. Все още беше напрегнат, защото не можеше да забрави битката с гризача. Споменът за нея го пареше като огън. Нещата вече си идваха по местата. Той чувстваше как събитията следват едно подир друго и нишките на съдбата на петимата от Рамплинг Стип се разплитат. Чувстваше, че скоро всичко щеше да свърши. Ще бъде приключено. Хорнардис отново се появи на входа на сградата. Няма никой. Тогава чакай тук, докато се върнат, извика Пиел и бързо се спусна по улицата. Аз ще отида да погледна в центъра на града. Пиел. Тясното, остро лице се обърна. Не се страхувай, старче. Ще се върна. Може би, помисли си той. Втурна се в мрака, като остави стария следотърсач на празно да вика след него. Стига с този Хорнардис, помисли си той с известна горчивина. Все още го глождеше факта, че бе спасил досадния следотърсач от гризача, че бе действал инстинктивно, а не както диктуваше здравият смисъл, че бе рискувал собствения си живот, за да спаси един човек, когато и без това смяташе да убие. От друга страна, плановете му спрямо Дис и останалите глупаци, които бяха дошли с Куикнинг, започваха да се променят. Дори и в момента тези планове продължаваха да се наместват. Всичко винаги му се бе струвало по-ясно, когато се движи. Добре беше да изчака хода на събитията, но обстоятелствата и нуждите се променяха, а събитията не винаги се оказваха такива, каквито ги бе очаквал. Пиел си спомни някогашното си убеждение, че е необходимо да убие своите спътници. Куикнинг, разбира се, трябваше да умре. Вече бе обещал на Римердал да я убие. И още по-важно, беше обещал пред себе си. Съдбата на Куикнинг не можеше да се промени. Но защо ще си отваря работа да убива другите? Ако не се опитаха да му попречат в плановете по отношение на момичето, защо да си хаби усилията? Ако успееше някак си да се добере до черния камък на елфите, те едва ли ще могат да му причинят каквото и да било. Но дори и да се наложеше да се откаже от плана си, както изглеждаше, старият следотърсач, едноръкият, планинецът и певецът не представляваха заплаха за него. Дори и да се изплъзнат от Елдоист и да тръгнат по следите му, нямаше от какво да се страхува. Как щяха да го открият? И какво можеха да му направят? Не, нямаше причина да ги убива. Макар че мога да го направя, допълни той мислите си, ако ми се отвори удобен случай. Трусовете продължаваха, протяжни и дълбоки, сякаш земята протестираше срещу нашествието на чудовищния червей. Пиел тичаше насам натам из празните улици, покрити с развалини и по край изподобчените и напукани сгради. Острите му очи се плъзваха по край сенките, за да види дали няма да се появят спътниците му от някъде или може би дори следа от каменния крал. Не се беше отказал напълно от черния камък на елфите. Още има някаква възможност, казваше си той. Всичко се наместваше като във водовъртеж. Той просто предусещаше събитията. От мъглата пред него се появи Куикнинг. Сребристата й коса се развяваше, докато бягаше, тялото й, тънко като тръстика, приличаше на неуловима сянка. Пиел отида да я посрещне и я хвана през кръста, преди тя да разбере какво става. Тя ахна от изненада, вцепени се, след което се притисна до него. Пиел, едва изрече момичето. Нещо в начина, по който промълви името му, го стъписа. Той усети страх, примесен с облегчение, някаква странна смесица между тревога и успокоение. Инстинктивно я хвана по-силно, но тя не се опита да се отскубне. Къде са другите? Попита я той. Идват след мене. Избягаха от Улбелки паст Гринт, черните й очи се съсредоточиха върху него. Време е да си вървим от Елдоист, Пиел. Намерихме каменния крал и му отнехме черния камък на елфите, Морган, Локърбояс. Пиел положи усилие да запази спокойствие. Значи, наистина сме приключили работата си тук? Той погледна в мрака зад нея. И у кого сега е камъкът на елфите? В Локърбо, отвърна тя. Пиел изскърца с зъби. Значи трябваше да убие Локърбо. Колко по-лесно щеше да бъде, ако камъкът беше в момичето.
Би могъл да я убие сега, да го вземе от нея и да изчезне, преди някой да разбере какво е станало. Едноръкият се изпречваше на пътя му навсякъде, едно тъмно присъствие, което никога не можеше да избегне. Какво ли щеше да му струва, да се отърве от него? Знаеше, разбира се, какво. Отново усети, че плановете му се променят. Куикнинг. Чу се един глас. Беше планинецът. Пиел се поколеба, докато реши какво да прави. Той сложи ръка на устата на Куикнинг и я издърпа в сянката. За негова изненада момичето не оказа съпротива. Тя бе лека и покорна, почти безплътна в ръцете му. За първи път я вземаше в ръце, откак я бе отнесъл от меатските градини. Чувствата, които будеше в него, бяха владяващо нежни и приятни и той с усилие успя да ги преодолее. Това по-късно, помисли си, когато ще си послужи с Стиела. Морган Лех се показа, като оглеждаше цялата улица и непрестанно викаше момичето. Пиел държеше Куикнинг и гледаше как планинецът отмина. Само след миг вече го нямаше. Пиел пусна устата на момичето и тя се обърна да го погледне. В очите й не се четеше нито изненада, нито страх, а само смирение. Нашето време дойде, Пиел, промълви тя. Сянка на съмнение наруши неговата самоувереност. Тя го гледаше по такъв странен начин, сякаш той бе напълно прозрачен за нея, сякаш знаеше всичко за него. Но ако знаеше всичко, едва ли щеше да стои тук така спокойна. Щеше да се опита да бяга, да извика планинеца или да направи нещо, за да се спаси. Трусовете долу под града се засилиха, после бавно стихнаха, като предупреждение, че над тях се е надвесила бавна, неизбежна лавина и ще ги погълне. Нашето време за какво? Едва успя да попита той, като не можеше да откъсне поглед от нея. Тя не отвърна. Само погледна зад него, като търсеше нещо с очи. Той също погледна нататък и видя тъмната фигура на Уакърбо, която се показа иззад облака прах на сивата светлина. За разлика от планинеца, мрачният Чичо ги беше видял. Пиел тръгна с момичето пред себе си и извади Стиела от скритото му място. Острието проблесна с магическата си светлина. Едноръкият видимо забави ход, но приближи. Пиел, тихо промълви той така, сякаш самото име беше зловещо. Стой по-далеч от мен, Уакърбо, нареди Пиел. Другият спря. Познаваме се достатъчно и знаем кой на какво е способен. Няма какво да се изпитваме. По-добре да се разделим сега и всеки да си върви по своя път. Но първо ми дай камъка. Високият мъж стоеше неподвижен, сякаш не беше жив. Очите му съсредоточено гледаха главореза и неговата жертва. Изглежда преценяваше нещо. Пиел се усмихна с зловеща усмивка. Не бъди толкова глупав да мислиш, че можеш да си по-бърз от мене. Никой от нас може да не се окаже достатъчно бърз. Паст гринте по петите ни. Ще избягам от него. Дай ми черния камък на елфите. Това ли е всичко, което искаш? Попита другият. Погледът му бе съсредоточен, сякаш се опитваше да прочете мислите на Пиел. И този като момичето, каза си Пиел. От един дол дренки. Подай ми камъка, нареди той без да обръща внимание на въпроса на Уокър. Пусни Куикнинг. Пиел поклати глава. Щом избягам и съм в безопасност, обещавам ти да я освободя. Завинаги да я освободя. Известно време те стояха и се гледаха безмълвно. В погледите им се четеше негласна заплаха, тъмни и страшни обещания. Тогава Уокърбо пъхна ръка в туниката си и извади камъка. Задържа го в ръката си, тъмен и лъскав. Пиел леко се усмихна. Камъкът на елфите бе черен като нощта, непроницаем и бездънен, гладък. Никога не бе виждал нещо подобно преди. Почти усещаше как магията пулсира в него. «Дай ми го», повтори той. Уокърбо пъхна ръка в пояса си и извади оттам кожена торбичка, върху която бяха изписани сияйни сини руни. Той внимателно пъхна с единствената си ръка камъка в торбичката и дръпна връзките й. Погледна към Пиел и каза. Ти не можеш да използваш черния камък на елфите, Пиел. Ако се опиташ, магията му ще те унищожи. Животът е пълен с рискове, отвърна Пиел. Във въздуха се виеше прах, подухвана от слабия морски вятър. Каменната твърд на града се разклащаше при всеки далечен земен трус и се обгръщаше в мъгла от прах и облаци. Хвърли ми го, прошепна Пиел. Внимателно. Той държеше Стиела зад Куикнинг. Момичето дори и не помръдна. Чакаше пасивно. Крехкото и тяло се допираше до неговото, толкова отстъпчиво, сякаш като на сън.
Локър взе торбичката с черния камък на елфите и предпазливо я хвърли на Пиел. Пиел я пое и я пъхна в колана си, като пристегна катарамата. Магията принадлежи на онези, които не се страхуват да я използват, усмихнато каза той, като внимателно се отдръпваше назад. И на тези, които могат да я съхраняват. Но Акърбо стоеше неподвижен като скала сред вихрушките прах и трусовете. Не идвай след мене, но Акърбо, мрачно предупреди Пиел. Най-добре ще бъде да останеш тук и да се срещнеш с паст Гринт. Той продължи да се отдалечава, без да изпуска из ръце Куикнинг, и проследи другия чак докато онзи се изгуби в мъглата. Но Акърбо остана неподвижен, втренчен след изчезващите Пиел и Куикнинг. Питаше се защо бе преотстъпил черния камък на елфите толкова лесно. Не беше искал да постъпи така. По-скоро беше готов да нападне Пиел и да спаси момичето. Но когато отправи очи към нея, нещо в погледа и го спря. Все още не беше сигурен, какво бе то. Решимост, смирение или някакво прозрение за бъдещето. Но каквото и да беше, то промени намерението му така, сякаш момичето бе използвало магия. Той наведе глава и присви очи. Дали наистина бе използвала магията си? Стоеше така, потънал в мисли. Леки капки поръсиха лицето му. Бе започнало отново да вали. Вдигна поглед и си спомни къде е, какво прави и отново чу трясъците от движението на паст Гринт под града. Чу гласа на Коглин да мълви в ухото му и нежно да му напомня, че трябва да разбере кой е. Винаги се бе питал това. А ето че сега вече знаеше. Призова магията и усети как тя леко го изпълва, силна отново след битката му с каменния крал, сякаш че това единоборство го бе освободило от задръжките, които по-рано му беше наложило. Съсредоточи се в себе си и се завъртя като буреносен вятър. Руната на торбичката, в която беше поставен черния камък на елфите, щеше да го води. Той едва вдигна глава и вече можеше да долови следата на Пиел. После тръгна след нея. Пиел бягаше, дърпайки Куикнинг след себе си. Тя вървеше без съпротива, послушно се стремеше да бъде в крачка с него, не казваше нищо, не питаше нищо, очите й бяха далечни и спокойни. Погледна я само веднъж и бързо отмести погледа си. Онова, което видя в тези тъмни очи, го притесняваше. Тя явно виждаше нещо, което той не можеше да види, нещо древно и несподелимо, част от нейното минало и бъдеще, той бе сигурен в това. Тя продължаваше да бъде енигма за него, единствената тайна, която не успя да разреши. Но скоро щеше да я разреши, обеща си той. Стиела щеше да му даде отговор на онова, което тя криеше, и тогава нямаше да има никакви тайни. Магията нямаше да го позволи. Точно както с всички останали, които бе убил, щеше да остане само истината. Почувства как първите капки поръсиха горещото му лице. Спусна се вляво от едно кръстовище, за да се отклони от посоката, в която Морган Лех бе поел и която евентуално щеше да последва Локърбо. Нямаше защо да им дава шансове да го открият. Той смяташе бързо да напусне града, да мине през провлака, да изкачи заберите и после да поеме из планините. Когато се отдалечи до някое уединено място, ще използва подходящ момент, за да я убие. Той целият се превърна в очакване. Куикнинг, дъщерята на краля на Сребърната река, най-удивителното магическо същество щеше да бъде негова завинаги. И все пак известно съмнение го глождеше. Защо ли се чувстваше толкова неспокоен? Търсеше отговора и си спомняше, какво бе казала тя за нуждата от магията на тримата, на планинеца, на Локърбо и на самия него. И тримата са необходими, бе заявил краля на Сребърната река. И затова тя ги бе избрала. Убедила ги бе да дойдат. И ги бе държала заедно, въпреки гнева и недоверието им. Но нали Локърбо и планинецът бяха открили къде се крие Лубелки, му бяха отнели черния камък на елфите, а той нищо не бе направил, само дето унищожи гризача. Но нима за това е била необходима магията му? Какъв е бил смисълът да идва? Някак си не изглеждаше достатъчно. Трябваше да има и още нещо. Пиел вървеше сред мъглата на Елдоист Кот утро и здраво държеше момичето, като си мислеше, че цялото това пътува е загадка с твърде много неизвестни. Те бяха дошли да търсят каменния крал, въпреки това, другите, а не Пиел, го бяха намерили. Бяха дошли да върнат черния камък на елфите, и все пак другите, а не Пиел, бяха направили това. Магията на Стиела беше най-страшната магия, която някой от тях притежаваше, и все пак за какво бе послужила тя?
В него се промъкваше някакво неспокойствие, като крадец и хвърляше сянка на доброто му настроение от това, че се беше здобил едновременно с койкнинки с камъка. Нещо не беше наред, а той не знаеше какво е то. Трябваше да владее положението, но не успяваше. Пътят им вървеше на юг, като минаваше по край сградите, и те вървяха в мъгла, като две сенки, бягащи от светлината. Пиел започваше да се уморява и забави ход. Взря се през тънката завеса на дъжда и неуверено примигна с очи. Нима така смяташе да се получи всичко? Струваше му се, че не. Погледна наляво, после надясно. Дали това не беше улицата, която трябваше да избягва? Почувства се объркан, усети очите на койкнинг, но не намери сили да срещне погледа й. Поведе ги към друга странична уличка и те пресякоха широк площад, сред който се намираше кръгло езеро, заобиколено с пейки. Някои бяха изпочупени. Той се насочи към един проход, подобен на арка, между сградите, с намерение да мине на отсрещната улица, която водеше направо към провлака, и тогава чу, че някой извика името му. Обърна се, издърпа момичето и приближи острието на стиела до гърлото й. Морган Лех стоеше на площада отсреща. Слабият му силует имаше заплашителен вид. Пиел се втренчи от изненада. Как бе успял планинецът да го намери? Сигурно, случайно, реши той. Омерзението му бе примесено с гняв. Ако се случеше някакво нещастие след тази среща, вината не беше негова. Планинецът изглежда не знаеше какво се бе случило. Какво правиш, Пиел? Провикна се той отвъд купчината пръти. Правя каквото искам. Отвърна Пиел, но в гласа му прозвуча умора, която го изненада. Махай се, планинецо. Нямам желание да те убивам. Намерих онова, което търсех. Едноръкият ти приятел ми даде камъка на елфите и той е тук, в тази кесия в пояса ми. Имам намерение да го задържа. Ако искаш да пусна момичето, стой на страна. Но Морган Лех не се и помръдна. Измъчен и изнемощял, още почти момче, той изглеждаше объркан и нерешителен, но въпреки това не отстъпваше. Пусни я, Пиел, не й причинявай нищо лошо. Молбата му беше напразна, но Пиел успя уморено да кимне с глава. Върни се, планинецо. Койкнинг ще дойде с мен. Морган Лех се поколеба за миг, после тръгна напред. За първи път, откакто я беше хванал, Пиел усети, че в Койкнинг се надига напрежение. Тревожи се за планинеца, разбра той. Нейната загриженост го разяри. Той я дръпна назад и насочи стиела към гърлото й, като извика на другия да спре. И в този момент внезапно се появи Юакърбо, сякаш излезе направо от мъглата и застана до Морган Лех. Той бавно пристъпи напред, хвана ръката на планинеца и го дръпна. Планинецът се съпротивляваше, но дори и с една ръка, другият бе по-силен. Помисли какво правиш, Пиел, извика Уакърбо и този път в гласа му се усещаше гняв. Как беше успял този мъж да го настигне толкова бързо? Пиел чувстваше някакво безпокойство, усещане, че непонятно защо всичко се обърква. Трябваше да се е махнал от цялото това безумие, да бъде далеч, трябваше да му остане време да се наслади на победата си, да поговори с момичето, преди да използва стиела, да научи нещо за нейната магия. Вместо това се оказа безмилостно тормозен точно от тези, които бе решил да пощади. Нещо повече, имаше опасност да го заловят. «Махайте се от мене!» Извика той, без да може вече да се владее. «Ако продължите това преследване, рискувате живота на момичето. Пуснете ме или тя ще умре!» «Ти я пусни!» Извика планинецът като обезумял. Той бе паднал на колене, все още здраво хванат от еднорукия. Зад Пиел идваше Хорнардин, той беше още далеч, но постепенно приближаваше. Главорезът се оказа притиснат от своите противници. За първи път в живота си беше хванат в капан и почувства, как в него се надига паника. Той дръпна койкнинг, за да я обърне към следотърсача. Махай се от пътя ни, старче. Но Хорнардин просто поклати глава. Нямам такова намерение, Пиел. Доста често съм ти се махал от пътя. И аз имам пръст в тази работа. Направил съм точно толкова, колкото и ти. Освен това, ти с нищо не си заслужил претенциите, които предявяваш. Просто искаш да откраднеш камъка. Ние всички знаем кой си и какъв си. Послушай, Морган Лех. Пусни момичето. Уакърбо надигна глас. Пиел, ако шадоините са те изпратили, за да откраднеш камъка на елфите, вземи го и върви. Ние няма да те спрем. Шадоините ли?
Засмя се Пиел, като се опитваше да преодолее раздразнението си. Шадоините не ме интересуват. Правя за тях само това, което искам и нищо друго. Да не мислите, че съм бил този път заради тях. Вие сте глупаци. Тогава вземи камъка на елфите за себе си, щом трябва. Той направо се разяри. Цялата му предпазливост се изпари на мига. Щом трябва. Разбира се, че трябва. Но даже камъкът на елфите не е истинската причина, заради която съм тук. А каква е истинската причина, Пиел? Попита Локърбо. Това е тя. Пиел дръпна куикнинки и повдигна удивителното и лице над острието на ножа. Погледни я, Локърбо, и кажи, че не я желаеш. Не можеш, нали? И ти, и аз, и планинецът, изпитваме едно и също. Дошли сме на това пътуване само заради нея. Заради начина, по който ни гледаше и ни караше да се чувстваме. Заради начина, по който ни омагьосваше. Помислете за тайните, които тя крие. Помислете за магията, която носи. Аз дойдох на това пътуване, за да разбера коя е тя, за да я притежавам. Тя принадлежи на мене от първия миг на живота си, и когато свърши всичко тук, ще ми принадлежи завинаги. Да, вярно е, че шадоиите ме изпратиха, но аз избрах да дойда, избрах го, когато видях всичко, което тя може да ми даде. Не виждате ли, аз дойдох в Елдоист, за да я убия. Изведнъж всичко утихна. Трусовете и гръмотевиците се превърнаха в слаб и далечен тътен и думите на главореза прокънтяха ясно в тишината. Каменният град улови звука и миехото от кънтя сред стените му безкрайно дълго, ужасяващо. Трябва да открия коя е тя, промълви Пиел в напразен опит да обясни, защото не знаеше какво друго да направи, сам поразен, че е имал глупостта да разкрие толкова много. При това знаеше, че те вече никога няма да го пуснат. Как бе успял така да загуби контрол над себе си? Аз трябва да я убия, повтори той и думите му прозвучаха рязко и жестоко. Така действа моята магия. Тя ми открива всички истини. Животът, който отнемам, се влива в самия мен. Когато убия Куикнинг, тя ще ми принадлежи завинаги. Никой не можа да проговори, смаяни от разкритията на главореза. Тогава Ди изказа бавно, но решително. Не ставай глупав, Пиел. Ти няма да се измъкнеш от нас. Пусни я. Никой не допускаше какво ще се случи миг след това. Изведнъж скалите бяха разтърсени от експлозия и паст Гринт излезе от тунелите, изви тялото си по посока на небето, блъскайки се в сградите на града, някъде близо до крепостния купол на каменния крал. Чудовището се изви като змия, люлееше се в сянката на мъглата и влагата, и пъшкаше, сякаш да си поеме дъх, като че ли въздухът не му стигаше. Пиел се стъписа. Под него земята бе разтърсвана толкова силно, че сякаш Елдоист целият щеше да се разбие на парчета. В този момент Куикнинг се освободи, изплъзна се от ръцете му, сякаш беше въздушна. Обърна се към него, като се отказа да бяга и хвана ръцете му, които държаха с тяла. Черните й очи го приковаваха, сякаш звериги. Той не можеше и да се помръдне. Стоеше застинал на мястото си. Видя хармонията на нейното лице и тяло, сякаш ги виждаше за първи път. Удивляваше се на нейното съвършенство, на красотата й, която не бе само външна, но извираше дълбоко от душата й. Усети как тя се притиска към него, или може би той към нея. Кой от двамата? Видя я, как отвори уста от удивление, болка и облегчение. Погледна надолу и зърна дръжката на стиела, забита в стомаха й. Острието бе пронизало тялото й. Не помнеше да е забивал ножа си, но все пак беше го направил. Почувства се объркан, не вярваше на очите си. Какво се бе случило? Какво бе станало с плана му да я убие, когато и където пожелае? С намерението му да си присвои момента на смъртта й, той бързо погледна в очите й. Отчаяно желаеше да види какво е заключено в тях, какво те изразяват в момента, обладан от желание да си присвои магията й. Погледна, и онова, което видя, го изпълни с гняв. Пиел изкрещя. Заби отново и отново ножа си в нея, сякаш се опитваше да се скрие от онова, което бе видял в очите й. По тялото на Куикнинг преминаваха тръпки, но погледът й оставаше неподвижен и виденията в очите й продължаваха да бъдат същите. Най-сетне Пиел разбра, и разбирайки, изпита ужас, от който нямаше къде да се скрие. Мислите му се разпаднаха, попаднаха в тресавището на отчаянието. Той се откъсна от момичето и започна да гледа как тя бавно, агонизиращо пада на улицата. Черните й очи го напуснаха. Той чуваше как Морган Лех крещи от ярост,
Как Уокър тича напред и как Хорнърди изхвърля зад гърба му проклятията си. Никой от тях нямаше значение. Значение имаше само момичето. Той се отдръпна целият разтресен от студ, който сякаш щеше да го прикове на място. Всичко, на което се беше надявал, му бе откраднато. Всичко, което бе желал, бе загубено. Какво направих? Той се обърна и се спусна да тича. Вледеняването му изведнъж се превърна в огън, а в съзнанието му жужаха думите като рояк стършели с остри разтворени жила. Какво направих? Той прелетя по край Хорнърди с бързина, породена от страха и отчаянието, тъй че старият следотърсач нямаше никакви шансове да го спре. Каменната улица цялата се тресеше и дъждът се лееше като из ведро, но нищо не можеше да го спре. Мракът се спусна над него с дружеска прегръдка и той се сви като малка фигурка в сянката на древните градски сгради, дребна искрица живот, уловен от магия далеч по-стара и силна от неговата. Видя лицето на Куикнинг пред себе си. Усети как очите й го гледаха, когато стиелът се забиваше в тялото й. Чу нейната въздишка на облегчение. Пиел се затича из улиците на Елдоист като безумен. 31 Римско. Пръв стигна до Куикнинг Морган Лех. Той се освободи от Уокър с сила, която удиви другия, прекоси празния площад и пое момичето на ръце, преди то още да падне на камъка. Коленичи, като я държеше в ръцете си. Прилепи пепелно сивото и лице до гърдите си и започна да шепне името и все отново и отново. Уокър Бой и Хорнърди спобързаха от двете страни, наведоха се над нея и си размениха тъжни погледи. Ризата на Куикнинг бе цялата просмукана от кръв. Уокър се изправи и погледна в посоката, където беше изчезнал Пиел. Убиецът вече се беше скрил в лабиринтите от сгради и улици, беше избягал към провлака и скалите отвъд него. Уокър си спомни как изглеждаше лицето му, изпълнено с ужас, неверие и ярост. Явно убийството на Куикнинг не бе оправдало надеждите му. Уокър. В гласа на Морган Лех звучеше отчаяна молба. Уокър се наведе към него. Помогни, тя умира. Уокър погледна кръвта под дрехите й, смазаното, отпуснато тяло, лицето с дългата коса, разпиляна като сребрист вуал. Тя умира. Той повтори думите в тишината на съзнанието си, без да може да повярва, че това е възможно, удивен, че не бе и предполагал, колко това е неизбежно. Той гледаше момичето също толкова безпомощен и отчаян като планинеца, но все пак до съзнанието му достигаше истината, че това действително става. Уокър, направи нещо. Повтори Морган, покрусен, настоятелен. Планинецо, каза в отговор Хорнърдис, като внимателно го хвана за рамото, какво искаш от него да направи? Какво да искам, да използва магията си? Да й даде същия шанс, какъвто тя даде на него? Уокър коленичи. Гласът му бе спокоен и нисък. Не мога, Морган. Аз не притежавам магията, която е необходима. Той протегна ръка, за да докосне гърлото и да опипа пулса й. Той все още биеше, макар и неравен, чуваше се дишането й. Тя трябва да направи каквото може, за да се спаси. Морган го гледаше известно време, после отново започна да говори на Куикнинг, призовавайки я да се събуди, да му каже нещо. Думите му бяха объркани, отчаяни, умолителни. Момичето леко се помръдна в отговор. Уокър отново погледна Хорнърдис. Старецът бавно поклати глава. В този момент очите на Куикнинг се отвориха. Те бяха ясни и оплашени, проникнати от болка. Морган, прошепна тя, вземи ме и ме изнеси вън от този град. Морган Лех, който смяташе да направи нещо друго, изобщо не се противопостави. Той я вдигна без всякакво усилие и я понесе, сякаш беше въздушна. Притискаше я близо до себе си, предаваше я от своята топлина и шепнеше, докато вървяха. Но Акаридис ги следваха безмълвно. Пресякоха площада и тръгнаха по улицата, по която беше избягал Пиел. Придържай се към пешеходните пътеки, бързо предупреди Уокър и Морган веднага се подчини. Изминали бяха кратко разстояние, когато земята отново се разтресе. Целият Елдоист откликна на този трус, сградите спочнаха да се пропукват и да рухват, камъни и облаци прах се изсипваха по улиците. Уокър обърна поглед назад към центъра на града. Паст Гринт отново се беше раздвижил. Не се знаеше кой бе победил при единоборството му с Улбелк, но чудовището бе предприело нови действия. Може и да бе убило баща си. А може би бе решило, че черният камък на елфите е по-важен. При всички случаи се бе отправило към тях. Отказало се бе от подземните си тунели и се бе втурнало направо из улиците на Елдоист.
Всички стени се тресяха и се срутваха при неговото минаване. Отровата от тялото му оставяше грозна следа. Наоколо въздухът просветваше и пушеше. Останалите от групата на Рамплинг Стип се завтекоха на юг към провлака, като с усилие се държаха на краката си. Земята под тях непрестанно бе разтърсвана. От всякъде зайваха капандори, отворени от ударите на падащи камъни и от земните трусове. Зад тях паст Грин тръмжеше и пъшкаше настойчиво и все повече приближаваше. Въпреки че носеше Куикнинг, Морган вървеше невероятно бързо и нито Локър, нито Хорнардис успяваха да го догонят. Старият следотърсач вече бе изостанал на 50-ти на крачки, когато най-сетне те излязоха от града. Ди издишаше тежко, уморено и едва се крепеше да не падне. Локър беше между двамата, гърдите му се свиваха от болка, краката му бяха натежали и слаби. Той извика на Морган да забави крачка, но планинецът беше глух. Цялото му внимание бе насочено към момичето. Локър се обърна към Дис и към разтърсените сгради, по край които минаваше паст Гринт, който беше по-близо отпреди, към сянката, която хвърляше чудовището на фона на сивата светлина. Не му се струваше вероятно да избягат. Трудно му беше да мисли каква ирония бе това. Да бъдат убити заради нещо, което дори не притежаваха. Минутите им се струваха невероятно дълги, докато те бягаха, отброявани от ударите на крачките им по камъка. Вълните се разбиваха в бреговете на провлака от двете им страни. До горещите им лица достигаха пръските на вълните. Скалите станаха по-хлъзгави и те падаха и се подхлъзваха, докато тичаха. Облаците потъмняха и пак започна да вали. Локър отново си спомни лицето на Пиел в момента, в който прободе Куикнинг. Явно бе останал изненадан от израза на очите й. Пиел не беше готов да я види да умира. Дали всъщност бе желал да забие Стиела? Нещо в движението и на двамата, точно преди удара, беше обезпокоително. Защо Куикнинг просто не беше побягнала? Тя се беше освободила за миг, но въпреки това се бе обърнала с лице към него. А може би към острието? Може би съзнателно? Локър потрепера. Дали не беше направила нещо повече от това да стои там и да чака? Дали сама не беше се притиснала към Пиел? Обърканите му мисли започнаха постепенно да се изясняват, вледеняващи като лед. По дяволите? Нима това беше причината Пиел да бъде повикан, Пиел с магическото си оръжие, с магия, на която нищо не може да устои, нима той беше тук именно заради това. Морган Лех пред него достигаше вече началото на зъберите и пътеката, която извеждаше нагоре от провлака. Започна да се изкачва без да забавя крачка. Паст Гринт се появи зад тях. Чудовищната му глава се показа между разрушените сгради, издигна се, за да подуши въздуха, и отново се спусна напред. Плъзгаше се по край стените на града, все едно, че нямаше кости. Изпълни целия провлак с туловището си, като си пробиваше път напред като някакъв бог с невероятни размери. Локър с усилие започна да се изкачва по пътеката към върха на скалите, докато Хорнардис все още изоставаше назад. Опитваше се да се освободи от мислите си за Куикнинг и Пиел, те бяха безсмислени. Защо трябваше Куикнинг да иска Пиел да я убива? Защо трябваше да иска да умира? Нямаше никаква причина. Опитваше се да насочи вниманието си към това какво да направи, за да забави напредването на паст Гринт. Той още веднъж хвърли поглед назад и видя как огромният червей си пробива път през скалата. Дали нямаше да събори провлака под себе си? Не, скалата беше твърде надълбоко. А може би, скалите над нея? Отново не. Той просто можеше да си пробие тунел през тях. Водата щеше да забави пробива му, но те всъщност загърбваха цялата вода с Тайдрейс. Магията на Локър и дори на Коглин не беше достатъчно силна, за да попречи на паст Гринт. Да бягат беше единственият им шанс, а те не можеха да бягат твърде дълго. Той стигна върха на скалите и видя, че Морган Лех бе спрял да ги почака. Планинецът бе коленичил и едва си поемаше дъх на височината, от която се виждаше целият полуостров и Елдоист. Главата му бе наведена. Той бе прегърнал Куикнинг в ръцете си. Очите й бяха отворени и будни. Локър стигна до тях и спря. Лицето на Куикнинг беше тебеширено бяло. Морган Лех вдигна очи. Тя не иска да използва магията си, промълви той, без да може да повярва на ушите си. Локър коленичи. Спаси се, Куикнинг, ти имаш сила за това. Тя поклати глава. Черните й очи блестяха, когато се спряха на очите на Морган. Чуй ме, каза тихо тя със спокоен глас. Аз те обичам. Винаги ще те обичам и ще бъда с тебе.
Помни това. Помни също, че бих променила нещата, ако можех. А сега ме остави и се изправи. Морган поклати глава. Не, аз искам да остана с теб. Тя докосна бузата му с длани и гласът му пресекна. Той не можа да довърши думите си. Остави я безмълвно на земята и извърна глава. Сълзи се стичаха по лицето му. Извади меча си, Морган, и го заби в земята. Още сега. Морган извади меча на Лех, хвана го с две ръце и го заби в скалата. Ръцете му здраво държаха дръжката, после се отпуснаха. Не дай да умираш, Куикнинг, каза той. Спомняй си за мене, прошепна тя. Хорнарди изпогледна през рамото на Уокър, като дишаше тежко. Какво става тук? Попита той глухо и наведе брадясалото си лице. Какво прави тя? Уокър поклати глава. Тя бе обърнала към него черните си очи. Уокър. Той пристъпи към нея и в същото време чуваше шума от приближаването на паст Гринт под тях, мислеше, че трябва да бягат отново и се питаше, също като Дис, какво възнамерява тя. Коленичи до нея. Помогни ми, каза тя бързо и припряно, сякаш се страхуваше, че няма да изстигне глас. Заведи ме до края на скалата. Уокър не запита защо. Направи, каквото тя поиска. Хвана я през кръста и я повдигна на краката й. Тя се опря на него съвсем отслабнала, цялото й тяло трепереше. Чу как Морган извика срещу това, което ставаше, но само един поглед от страна на момичето го накара да млъкне. Уокър я държеше да не падне и бавно й помагаше да се приближи до склона. Те стигнаха до ръба на скалата и спряха. Отдолу паст Гринт се виеше върху скалата на провлака, един противен цилиндър от плът. Тялото му се гънеше, а отровата оставяше следите си след него. Преминал беше вече половината път до тях. Огромното му туловище изпускаше пара. Следата от отровата му се виеше по целия път назад към града. Елдоист се издигаше с развалините си към хоризонта. Кулите му бяха изпочупени, сградите съборени, стените рухнали и съсипани. Прахът и мъглата обвиваха като в пелена всичко, а дъждът продължаваше да се излива. Куполът, където се намираше леговището на каменния крал, бе останал незасегнат. Куикнинг се обърна още веднъж и вдигна лице. Красотата й се върна за миг, така жива, както по времето, когато възкреси Уокър, когато му спаси живота и извлече отровата на асфинско от тялото му. На Уокър му секна дъхът, когато я видя отново такава и премигна пред моментния спомен. Тъмните й очи бяха насочени към него. Мрачни чичо, промълви тя, когато напуснеш това място, когато се върнеш обратно в света на четирите земи, отнеси с себе си уроците, които научи тук. Не се опитвай да се бориш с себе си или с онова, което би могъл да бъдеш. Просто добре обмисляй своя избор. Нищо не е предопределено, Уокър. Ние винаги имаме право на избор. Тя протегна ръка и докосна лицето му. Той усети хладните и пръсти по бузите си. Образите го изпълниха, нейните мисли, нейните спомени, нейното познание. В един миг тя изцяло му се откри. Показа му тайните, които бе крила толкова внимателно по време на цялото им пътуване. Истината за това, коя и какво представлява. Той стенеше от мъка, сякаш тези образи го изгаряха, зашеметен от това, което виждаше. Притискаше я здраво към себе си и зарови бледото си лице в косата и покъртен. И Морган, и Хорнардис се опитаха да приближат, но Уокър им извика да останат, където са. Те спряха колебливи и несигурни. Уокър леко се обърна в страни, но продължаваше да държи Куикнинг до себе си. Лицето му бе съсредоточено, една неподвижна маска. Сега разбра. Сега всичко разбираше. Уокър, тя отново изрече името му. Ръката й го докосна още веднъж и се появи един единствен образ. Това беше второто видение на Гримпонт. Тя повдигна очи към неговите. Пусни ме да падна, тихо каза тя. Той ясно си представи видението, как стоеше на ръба на тези скали и как четирите земи се простираха долу, а Куикнинг стоеше до него и черните й очи настоятелно молеха, докато той я блъсна долу. Тук. Сега. Видението трябваше да се случи. Той се опита да поклати отрицателно глава, но очите й го спряха, погледът й бе толкова настоятелен, че вдъхваше страх. С Богом, Уокър, прошепна тя. Той я пусна. Задържа я в прегръдките на ръцете си само още миг и после я пусна в бездната. Сякаш, че някой друг го стори вместо него. Някой, който се криеше в него. Едно същество, над което разумът нямаше власт. Чу как Хорнарди си извика, поразен от ужас.
Чу как Морган започна да вие, без да може да повярва на случилото се. Те се втурнаха към него обезумели, хванаха го грубо и го държаха, докато Куикнинг падаше надолу. Наблюдаваха как пада, като малко вързопче дрехи, а сребристата й коса се носеше зад нея. Гледаха я как цялата просветва. И тогава се случи нещо невероятно, тя започна да се разпада. Първо на острите ръбове на скалите се разкъса като дреха и всичките й части се разпиляха. Безмълвни, удивени, тримата на ръба над бездната гледаха втренчени надолу, как тя изчезва. Само след секунди и вече я нямаше, тялото й се бе превърнало в прах, която просветваше и блестеше, носена от вятъра. Под тях паст Гринт престана да напредва и повдигна глава. Може би знаеше какво щеше да се случи. Може би дори разбираше. Чудовището не се опита да избяга, зачака търпеливо, докато прахът от тялото на Куикнинг се посипа по него. Тогава тялото се разтрепера, извика още веднъж и започна да се свива. Смаляваше се бързо, туловището му се сбръчкваше и изчезваше обратно в земята и от него не оставаше нищо. Прах покриваше провлака и скалата започна да се променя. Започна да става зелена, покриваше се с цветя и мъх. Кълновете бяха свежи и пълни с живот. Прахът продължаваше да се носи, стигна полуострова на Елдоист и преобразуването продължи. Вековете мрачно подтисничество Каулбел бяха прогонени за мигове. Камъкът на града се срина, стените, кулите, улиците и тунелите бяха разрушени. Всичко отстъпваше пред силата на магията на Куикнинг. Точно както се беше случило в меатските градини в Кулхавен. Всичко, което съществуваше преди каменният крал да започне да преобразява нещата, се върна отново към живот. Скалите се разместиха и добиха нови очертания. Дърветата се разлистиха, кривите клони се покриха с летни листа, които проблясваха срещу сивото небе и водата. Разцъфнаха поляни с диви цветя, не толкова, колкото в Кулхавен, защото тук местата винаги са били малко пусти, но пълни с живот и многообразие. Около брега израснаха тръстики и храсти и земята отново се превърна в обикновена крайбрежна равнина. Животът се върна и във въздуха. Той бе изпълнен с аромати на всякакви растения. Мъртвата каменна броня на земята потъваше в спомена. Бавно и постепенно Елдоист изчезна от погледа, бе погълнат обратно от земята и остана в миналото, което му бе дало живот. Когато преображението приключи, единственото, което остана от Елдоист, бе куполът, в който каменният крал сам се беше погребал, един самотен сив остров сред зеленината на земята. Нищо не можехме да направим, за да я спасим, Морган, тихо обясни Лакърбо, приведен край съкрушения планинец, за да бъде сигурен, че той го чува. Куикнинг бе дошла в Елдоист, за да умре. Те клекнаха един до друг на ръба на скалата, Хорнардиз до тях, и заговориха с приглушени гласове, сякаш тишината, която се бе спуснала над земята след преображението на Куикнинг, бе стъкло, което можеше да се счупи. Някъде далеч шумеше Тайдрейс и се разбиваше в крайбрежната ивица, а писъците на морските птици, които прелитаха, бяха откъслечни и далечни. Магията си бе пробила път в скалите, беше преминала в тях и бе ги бе излекувала от отровата на паст Гринт, връщайки живота на земята отново. Островните ветрове издухаха облаците и небето се показа на места, тъй че постепенно започна да прониква слънчева светлина. Локър погледна Хорнардис, който му кимна окоръжително. Тя ми позволи да видя всичко, планинецо, точно преди да умре. Искаше аз да го знам, за да мога да ти го разкажа. Когато бяхме застанали на ръба на скалата, тя докосна бузите ми, и както стояхме загледани в Елдоист, всичко пред нас се разкри. Всички онези тайни, които бе пазила от нас. Всичките и съзнателно скривани мистерии. Той дойде няколко сантиметра по-близо до тях. Баща я е създал, за да противодейства на магията на Улбелг. Той я е направил от първичните елементи на градините, в които живее, чрез най-силната си магия. Изпратил я е тук в Елдоист, за да умре. Изпратил е, всъщност, част от себе си. Не е имал друг избор. Нищо не би могло да победи каменния крал в собствените му владения. А Улбелг е трябвало да бъде победен именно тук, защото никога не би се решил да напусне Елдоист. Всъщност, не би могъл го напусне, въпреки че не е съзнавал това. Той вече бил станал пленник на собствената си магия. Паст Гринт се превърнал в сурогат на Улбелг, изпратен на негово място, за да превърне остатъка от четирите земи в камък.
Но ако кралят на Сребърната река беше изчакал чудовището да доближи твърде много до него, за да му се противопостави, то щеше да стане прекалено голямо, за да бъде спряно. Той сложи ръка на рамото на Морган. Усети как другият потръпна. Тя наистина беше избрала всеки от нас с определена цел, планинецо, точно както самата ни каза. Ти и аз сме били избрани, за да върнем черния камък на елфите, откраднат от Белк от залата на кралете. Проблемът, пред който Куикнинке трябвало да се изправи е, че нейната магия не би могла да има въздействие, докато Улбелк владее камъка на елфите. Докато той е можел да се възползва от магията на друидите, той винаги е можел да изсмучи нейната собствена магия и да не допусне земята да се преобрази отново. Щеше да направи всичко това моментално, ако разбереше коя е тя. Щеше да я превърне в камък. Затова и тя не е могла да използва магията си до последния момент. Но тя успя да върне меатските градини просто с едно докосване до земята. Протестираше Морган. Гласът му бе яден и отчаян. Меатските градини да, но Елдоист е далеч по-чудовищен, за да може да бъде променен толкова лесно. Едно просто докосване едва ли би и било достатъчно. Тя е трябвало да влее част от себе си в скалата, да превърне себе си в част от земята, но Акър въздъхна. Ето защо е избрала Пиел. Кралят на Сребърната река сигурно е знаел, или поне е предусетил, че шадоините ще изпратят някой, който ще се опита да спре Куикнинг. Не е било тайна коя е тя, нито как може да промени нещата. Тя е била твърде реална заплаха. Трябвало е да бъде отстранена. А един шадоин, както се оказва, не би имал нужните средства за това. Ето защо е бил изпратен Пиел. Пиел е вярвал, че неговата цел е тайна, че да убие Куикнинг е негова собствена идея. Но това съвсем не е било така. Идеята е била нейна от самото начало. Тя тъкмо по тази причина го е взела, тъкмо защото баща й бил казал да го вземе, да вземе със себе си Фелдоист, човека и оръжието, които са могли да проникнат през бронята на нейната магия и да й позволят да се трансформира. А не можеше ли тя да се промени по собствена воля? Тя беше жива, Морган. Точно толкова жива, колкото и ти. Беше първично същество, но с човешки облик. Мисля, че не би могла да бъде нещо друго в този живот. Затова е трябвало да умре, за да осъществи магията си на Делдоист. Обикновено оръжие не би могло да я убие. Тялото й е било неуязвимо срещу всякакви обичайни метали. Нужна е била магия, равностойна на нейната собствена, магия на оръжие като стиела, и ръцете, и съзнанието на убиец като Пиел. Но Акър съвсем леко се усмихна. Тя ни призова всичките да й помогнем, защото е получила такава за ръка и защото сме били необходими, за да изпълним определена цел. Но също и защото тя ни вярваше. Ако ние я бяхме предали, който и да било от нас, дори и Пиел, ако не бяхме направили онова, което тя знаеше, че ще направим, Улбелк щеше да спечели битката. Земята нямаше да бъде преобразена, паст Гринд щеше да продължи своя напредък, а кралството на Улбелк щеше все повече да се разширява. В съчетание с настъплението на шадоините всичко щеше да бъде загубено завинаги. Морган явно се почувства по-добре и най-сетне повдигна очи. Тя трябваше да ни каже, Локър. Трябваше да ни даде да разберем онова, което замисляше. Локър леко поклати глава. Не, Морган, тъкмо това тя не е можела да направи. Ние нямаше да действаме по същия начин, ако знаехме истината. Кажи ми, ти нямаше ли да се опиташ да я спреш? Ти бе влюбен в нея, планинецо, и тя е знаела, какво означава това. Морган го гледа известно време с присвити устни и после кимна неохотно. Ти си прав, знаела е. Не е имало никакъв друг начин. Трябвало е да пази в тайна целта на своето идване тук. Зная, зная, Морган дишаше тежко и накъсано. Но въпреки това боли. Почти съм склонен да повярвам, че не ни е напуснала, че все някак ще намери начин да се върне, той дълбоко си поедъх. Имам нужда тя да се върне. Те отново замълчаха, като всеки гледаше в различна посока и си спомняше. Локър се питаше, дали да не каже на Морган за видението на Гримпонт, за това как бе разговарял с нея и бе казал за видението, а тя, въпреки всичко, го бе взела. За това, че тя от самото начало е знаела всичко, което ще се случи, за да бъде осъществена целта на нейния баща. Все пак реши да не му го казва. Планинецът се бе наслушал вече на достатъчно тайни и скрити планове. Нищо нямаше да спечели, ако разбере за още една тайна. Какво е станало с Белк, знаеш ли?
Грубоватият глас на Хорнардинс наруши тишината. Дали той е все още там, в купола? Дали е още жив? Те погледнаха като един на дръба на скалата, нататък, където бе останала последната крепост на Елдоист, сред нова покълналата трева на полуострова, затворен и таинствен. Мисля, че едно магическо създание като Улбелк, отвърнал окърстих и замислен глас, не умира лесно. Но Куикнин го е закрепостила здраво като затворник в собствената му черупка и земята няма да бъде променена по негова воля в бъдеще. Той замъла. Мисля, че Улбелк ще полудее, когато разбере това. Морган внимателно протегна ръка и докосна тревата, сякаш търсеше нещо. Пръстите му нежно погалиха стръкчетата. Локър го наблюдава един миг и после се изправи. Тялото му го болеше, настроението му бе мрачно и тъжно. Изпитваше глад за истинска храна и непреодолима жажда. Едва сега започваше неговата одисея, трябваше да броди из четирите земи, за да потърси Пиел и откраднатия от него черен камък на елфите. Да предприеме един нов сблъсък, за да го притежава, и ако изобщо оцелее, да отиде и да възстанови Паранор и друидите. Мислите му го заплашваха да го погълнат, да изсмучат до край силата му и той се постара да ги прогони. Хайде, планинецо, подкани го Хорнардинс и сложи ръка на раменете му, тя си отиде. Бъди щастлив, че бяхме с нея, макар и толкова. Тя не бе за този свят. Нейното предназначение бе по-голямо. Опитай се да се утешиш поне с това, че те обичаше. Това никак не е малко. Едрите ръце го притиснаха силно и Морган се изправи на крака. Кимна, без да поглежда към другия. Когато най-сетне вдигна очи, те бяха сурови и съсредоточени. Ще отида да намеря Пиел. Хорнардинс се изплю. Ние всички ще тръгнем да го търсим, Морган Лех. Той няма да ни се изплъзне. Те хвърлиха още един поглед от височините надолу, после се обърнаха и поеха към дефилето, което щеше да ги заведе обратно към планините. Бяха изминали само няколко крачки, когато Морган внезапно спря, спомнил си нещо и се огледа къде бе оставил меча на Лех. Мечът продължаваше да си стои забоден сред скалите и счупеното му острие бе забито до дъно. Морган се поколеба за момент, сякаш му се искаше да остави оръжието на мястото му, да се освободи завинаги от него, после пристъпи напред и хвана с две ръце дръжката му. Започна бавно да го издърпва. И се наложи да дърпа много по-дълго, отколкото бе очаквал. Острието се освободи. Морган Лех стъписано го погледна. Мечът на Лех не беше вече счупен. Той бе напълно цял, такъв, какъвто баща му го беше дал. Планинецо, извика Хорнардинс удивен. Тя каза истината, промълви Морган и прокара пръсти по блестящата повърхност на острието. Погледна към Локър, без да може да повярва. Но как е станало това? Чрез нейната магия, отвърна усмихнато Локър като гледаше изражението на лицето на Морган. Тя отново се е превърнала в елементите на земята, които баща я използвал, за да я създаде, и между тях металите, от които е изваяно острието на меча на Лех. Тя е възстановила твоя талисман по същия начин, както възстанови тази земя. Това бе нейният последен жест, планинецо. Жест на любов. Сивите очи на Морган горяха. Значи, в някакъв смисъл тя все още е с мене, нали? И ще остане с мене, докато в ръцете ми е този меч, той си пое дълбоко дъх. Смяташ ли, че мечът е възстановил магията си отново, Локър? Мисля, че магията идва от тебе. И винаги е било така. Морган изучаваше безмълвно лицето му известно време, после бавно кимна. Внимателно постави оръжието в калъвката на пояса си. Аз си върнах моя меч, но все още остава твоята ръка. Какво мислиш за това? Тя ти каза, че както и острието, така и твоята ръка ще се върне. Локър остана замислен за момент и после прехапа устни. Наистина, с здравата си ръка той нежно обърна Морган към дефилето. Започвам да мисля, планинецо, че когато тя говореше за цялостност, нямаше предвид ръката ми, а нещо напълно различно. Зад тях слънцето проблясна над водите на Тайдрейс. Нейните очи. Те гледаха към Пиел от празните прозорци на сградите на Елдоист и когато той излезе от града, продължаваха да гледат към него от процепите и пукнатините на скалата на провлака, а когато започна да изкачва стръмните зъбери, те занадничаха иззад огромните камъни край пътеката, която извеждаше нагоре. Накъдето и да тръгнеше, очите й го следваха. Какво направих? Бе смазан от отчаяние. Беше убил момичето точно според намеренията си, беше се здобил с черния камък на елфите.
Всичко бе станало точно според неговите планове. Освен факта, че планът съвсем не е бил негов, той е бил нейн от самото начало. Тъкмо това бе видял в очите й. Истината за това, защо беше тук и какво е бил призован да направи. Тя го бе довела в Елдоист не за да срещне каменния крал и да върне черния камък на елфите, както той беше смятал. Тя го бе довела, за да я убие. Господи, да я убие! Той се спусна да тича като слепец. Препъваше се, подхлъзваше се, отново се изправяше на крака, разбит от съзнанието за това, как тя го бе използвала. Той никога не бе държал положението в свои ръце. Просто се бе заблуждавал, че е така. Всичките му усилия се бяха оказали на празни. Тя го бе изманипулирала от самото начало. Беше го открила в Кулхавен, знаейки кой е и какъв е, беше го убедила да дойде с тях, като го бе оставила да си мисли, че идва по свой собствен избор, внимателно го бе държала настрани от другите, като си бе играла с него, както интересите изискват, и го бе използвала. Но защо? Защо ли бе направила това? Въпросът го изгаряше като огън. Защо тя бе поискала да умре? Огънят отстъпи и го полази хлад, когато той видя очите да му намигат отляво, отдясно и от всички страни. Дали поне накрая той я бе пробол? Не си спомняше да бе искал съзнателно да го стори. Почти изглеждаше така, сякаш тя се беше набола в ножа му, или пък бе накарала ръката му да се премести напред с тези няколко необходими сантиметра. Пиел се бе оказал играчка в ръцете на дъщерята на краля на сребърната рука през цялото време. Може би тя беше дръпнала конците и в онзи окончателен миг, и накрая бе отворила очи, за да му разкрие цялата си тайна. Той се строполи на земята, когато стигна края на пътеката сред зъберите и се отпусна в една падина между скалите, целият се сви и зари измъченото си, съсипано лице в ръцете си. Искаше някъде да се скрие, да изчезне. Стисна зъби, побесняло тят. Дано вече да е мъртва. Дано всички те да са мъртви. Сълзи започнаха да се стичат по лицето му. Обзе го гняв и отчаяние, и той направо не можеше да се побере в кожата си. Никой не му бе причинявал подобно нещо. Не можеше да понесе това чувство. Не би могъл да го издържи. След малко вдигна глава, постоя така и внезапно осъзна, че го грози опасност, че другите са тръгнали да го преследват. Само да ми паднат. Помисли си той озверял. Но не, сега не беше готов да се срещне с тях. Изобщо не можеше да мисли. Нужно му беше време, за да се възстанови. Положи усилие да се изправи на краката си. Единственото, за което можеше да мисли, бе да бяга, колкото си може по-надалеч. Стигна до дефилето, което водеше назад към зъберите, по-далеч от склона и от този омразен град. Усещаше как цялата земя се разтърсва и чурева на паст Гринт. Дъждът се изливаше над него и сивата мъгла се спускаше, докато му се стори, че облаците бяха паднали над самата земя. Пиел стисна в ръце кожената торбичка с руната и нейното скъпоценно съдържание, и я притисна до гърдите си. Стиелът отново си беше на мястото, в кълъвката над бедрото му. Усещаше, как магията изгаря ръцете му и бедрото, по-гореща от когато и да било, като огън, който не можеше да се потуши. Какво бе направило това момиче с него? Какво бе направило? Отпусна се на земята и имаше чувството, че не може повече да стане. Цялата му сила го бе напуснала. Погледна ръцете си и видя кръвта, която се стичаше по тях. Нейната кръв. Лицето й му се яви от тъмното, светло и живо. Сребристата й коса падаше по раменете, черните й очи. Куикнинг. Той успя все пак да се изправи на крака и побягна още по-силно, бягаше като стрела, опитвайки се да прогони виденията, да върне нормалното си състояние и самообладанието си. Но не можеше да се успокои, всичко беше объркано и смесено. Беше бесен, направо луд като развързано куче. Да, той я беше убил. Но тя го бе накарала, принудила го бе да я убие. Всички тези чувства към нея, фалшиви от самото начало, нейно собствено изобретение, с което го беше измамила. Костната дупка се изпречи пред него, цялата скали и празнота. Той не забави ход. Не побягна. Нещо се случваше зад него. Усети как земята престана да се разтърсва, как нещо се промени. Долавяше, че го пронизва хлад до мозъка на костите му. Магия? Някакъв глас мълвеше, вбесяващ, зловещ. Куикнинг идва по петите ти, но Куикнинг е мъртва. Той извика на глас, преследван от демони, които всичките имаха нейното лице. Препъна се и падна сред разпилените и изсъхнали кости, после се изправи на колене и осъзна къде се намира.
Сякаш времето замръзна за него и той трябваше да осъзнае нещо ужасно. Коден. Тогава животното най-внезапно скочи върху него с цяло тяло, което миришеше на старост и разложение. Чуваше дъха му в ухото си и усещаше топлината му в лицето си. Близостта на звяра беше задушаваща. Опитваше се поне да го зърне, но не можеше. Едновременно то бе тук и не беше. Нима беше станало невидимо? Той се опита да достигне до дръжката на стиела, но пръстите не го слушаха. Но как бе възможно всичко това? И изведнъж осъзна, че няма да може да избяга. Но без особено учудване разбра, че това не го интересува. Миг след това беше мъртъв. 32 Римско. По-малко от час след това последните трима оцелели от групата от Рамплинг Стип се отправиха към костната дупка и там откриха тялото на П.Л. То бе проснато по средата, отпуснато и безчувствено, безжизненият му поглед втренчен в далечното небе. Едната му ръка бе вкопчена в кожената торбичка с руната, където се намираше черният камък на елфите. Стиелът си стоеше в кълъвката. Локърбо се огледа с любопитство. Магията на Куикнин бе успяла да проникне и в костната дупка и я бе променила така, че тя бе станала неузнаваема. Навсякъде растяха острица и буйни трави, които хвърляха сенки и облагородяваха твърдата повърхност на скалата. Лехи с жълти и лилави диви цветя гледаха към слънцето, а костите на мъртвите бяха потънали в земята. Нямаше и следа от онова, което се беше случило. Той е като непокътнат, промълви Дис. Грубото му лице се набръчка. Той сви устни и в гласа му звучеше удивление. Отиде напред, приведе се, за да погледне по-отблизо и се стъписа. Само шията и ребрата може би са счупени. Нищо не мога да видя. Малко кръв е останала по ръцете му. Вероятно кръвта на момичето. Погледни, навсякъде има стъпки от Коден. Сигурно Коден го е хванал, но едва ли той го е убил. Как ви се струва това? Нямаше и помен от Коден. Той бе изчезнал, сякаш че никога не е бил тук. Локър подуши въздуха, опита се да долови нещо в тишината, затвори очи да види дали ще извика представата на Коден в съзнанието си. Не, магията на Куикнин го бе освободила. Веднага, щом веригите са били счупени, създанието се е върнало към своя стар свят, върнало се е към себе си отново. Към предишната мечка. Спомените от онова, което е било, сигурно вече бяха изчезнали. Локър почувства дълбоко облегчение. В края на краищата, той бе успял да сдържи обещанието си. Погледнете му очите, говореше Хорнардис. Вижте страха в тях. Той не е умрял като щастлив човек, независимо какво го е убило, той е умрял уплашен. Може би го е убил Коден, настояваше Морган Лех. Той се отдръпна от тялото му, защото не искаше да го приближава. Дис многозначително го погледна. Така ли мислиш? Но как тогава го е убил? Какво му е направил, за да го умъртви? Ако все пак го е убил, то трябва да го е сторил много бързо. Та ножът му дори не е изваден от ножницата. Сам виж, планинецо, забелязваш ли нещо? Морган колебливо пристъпи напред и погледна надолу. Нищо, призна си той. Точно както ти казах, подуши ди из въздуха. Искаш ли да го обърна обратно, за да го погледнеш и от другата страна? Морган поклати глава. Не, той наблюдава лицето на Пиел известно време, без нищо да каже. Няма значение. Тогава вдигна поглед към Локър. Не зная какво да мисля. Не е ли странно това? Исках той да бъде мъртъв, но да го убия аз. Зная, че няма значение кой е, нито как е станало, но някак се чувствам измамен, сякаш ми е отнет шанса да си отмъстя. Не смятам, че това е така, Морган, тих с отвърна мрачния Чичо. На първо място не мисля, че шансът е бил някога твой. Планинеца и старият следотърсач го погледнаха изненадано. За какво говориш? Попита го Дис. Локър свира мене. Ако аз бях кралят на Сребърната река и от мен се искаше да пожертвам живота на детето си и го оставя да бъде убито от един главорез, бих направил така, че да съм сигурен, че убиецът няма да избяга. Той местеше поглед от единия към другия край и обратно. Може би магията, която Куикнинг е носила заключена в своето тяло, е служила на повече от една цел. Може би. Настъпи дълго мълчание, докато тримата размисляха върху подобна възможност. Кръвта по ръцете му, за това ли мислиш? Каза накрая Хорнардис. Била е като отрова. Той поклати глава. Много е възможно. Локърбо се протегна и внимателно взе торбичката с черния камък на елфите от вкоченените ръце на Пиел.
Избърса камъка и го постави на дланта си за момент. Мислеше каква ирония имаше в това, че той се бе оказал непотребен на убийца. Толкова усилия положи, за да се добере до неговата магия, и всичко това напразно. Куикнин бе знаела това. Кралят на Сребърната река също го е знаел. Ако и Пиел бе знаел предварително, той щеше да убие момичето на мига и да приключи с този въпрос. Или може би щеше да остане, въпреки всичко толкова подвластен на нея, че да не може дори при това положение да избяга. Но Акърбо си задаваше всички тези въпроси. Ами това. Протегна се Хорнарди и си извади стиела от панталоните на Пиел. Какво ще правим с него? Ще го хвърлим в океана, веднага предложи Морган. Или ще го заровим в най-дълбоката яма, която намерим. На Уокър му се стори, че чува някой друг да говори, че думите му са неприятно познати. И тогава осъзна, че мислеше за себе си. Спомняше си какво самият той бе казал, когато Коглин му беше донесъл историята на друидите от загубения Паранор. Друго време, друга магия, помисли си той, но опасностите са винаги едни и същи. Морган, обърна се той към другия, ако го хвърлим някъде, рискуваме друг да го открие отново, може би някой също толкова извратен и зъл като Пиел, ако не и по-лош. Острието трябва да бъде скрито някъде, където никой няма да може да го намери повече. Той се обърна към Хорнер. Ако ми го дадеш на мене, аз ще се погрижа за това. Тримата стояха неподвижни, три уморени и дрипави фигури сред поле от разбит камък и нова поникнала трева и се преценяваха един друг. Дис отново погледна към Морган, след това върна острието на Уокър. Мисля, че можем да се доверим на думата ти, каза той. Уокър пъхна стиела и камъка на елфите в дълбокия джоб на пълтото си и се надяваше да оправдае доверието им. Те вървяха на юг през целия останал ден и прекараха първата нощ след напускането на Елдоист на една гола, покрита с хръсталаци равнина. Само преди един ден тази равнина е била част от кралството на Улбелк, заразена от отровата на паст Гринт и бе представлявала само една разбита каменна повърхност. Въпреки че нищо друго, освен храсти не бяха поникнали, тя им се стори свежа и приятна след мъртвилото на града. Все още нямаше много храна, някои корени и диви растения, но имаше прясна вода, небето бе осеяно с звезди и въздухът бе чист и свеж. Напалиха си огън и стояха до късно. Разговаряха тихо за онова, което изпитват, спомняйки си през дългите мълчания случилото се. Когато дойде утрото и слънцето огря лицата им, те просто изпитваха благодарност, че са живи. Отново прекосиха високите гори и навлязоха в черналите. Хорнардис сега ги поведе по друг път, като внимателно избягваше уртските племена на мъртвия Каризман и мина източно от кошарите. Времето все още беше меко, дори тук, в планините, и нямаше бури, нито лавини, които да им причиняват допълнителни неприятности. Храната беше отново достатъчна и силата им започна да се връща. Доброто им настроение също се върна. И най-суровите им спомени се смекчиха и започнаха да избледняват. Морган Лех често говореше за Куикнинг. Чувстваше се по-добре, когато можеше да говори за нея. Но Акърбо и Хорнардис го подтикваха към това. Понякога планинецът говореше така, сякаш тя бе още жива, докосваше меча, който носеше и сочеше земите, от които идваха. Тя е там, настояваше той и по-добре там, отколкото никъде. Понякога чувстваше нейното присъствие. Сигурен беше в това. Усмихваше се, шегуваше се и постепенно започваше да идва на себе си. Хорнардис също се върна към своята стара същност почти веднага, напрегнатият поглед изчезна от очите му, тревогата слезе от лицето му. Гласът му вече не звучеше толкова рязко и за първи път от седмици насам любовта към планините заговори в него и той започна да разказва за тях. Но Акърбо се възстановяваше много по-бавно. Той бе затворен в непробиваемата черупка на своята фатална самота, която бе изострила неговата чувствителност. Беше загубил ръката си в залата на кралете, беше загубил Коглин и Мърков Хартстоун, множество пъти едва не бе загубвал живота си, Каризман беше мъртъв, Куикнин беше мъртва, неговата клетва, че никога няма да последва завета на Аланон, също бе мъртва. Куикнинг се оказа права. Човек винаги има избор, но понякога избора се прави вместо теб, независимо искаш ли го или не. Той можеше да си мисли, че не иска да бъде въвличен в машинациите на друидите, че иска да се отклони от магическия завет на Брин Омсфорд. Но съдбата го бе омотала с конци, които се простираха назад във времето на стотици, може би хиляди години, и той не можеше да се освободи от тях.
поне не напълно. Той бе премислил всичко това онази нощ в Елдоист, когато реши да се върне заедно с Куикнинг в убежището на Каменния крал и да се опита да си върне черния камък на елфите. Знаеше, че като отива там, той всъщност се съгласява, ако успеят, да занесе талисмана в четирите земи и да се опита да възстанови паранори-друидите, точно както Аланон му бе заръчил. Много добре знаеше какво означава това. Ти сам трябва да направиш своя избор, бе го посъветвала Куикнинг. Но нима му бе останал някакъв избор. Той много отдавна се бе решил да тръгне да търси черния камък на елфите, може би, в момента, когато за първи път бе разбрал за неговото съществуване, докато четеше историята на друидите, и още по-определено в момента, когато Коглин бе умрял. Освен това, той бе решил да изпробва силата на своята магия, а това означаваше да изпробва за ръката на Аланон и да види дали паранори друидите могат да се върнат. Едва ли мислеше точно за това в онзи момент, когато трябваше да предприеме решителните си действия в Елдоист. Но всъщност, знаеше много добре, че ако магията на черния камък на елфите се окажеше според предреченото, ако тя бе онова, за което я смяташе, то Паранор щеше да бъде възстановен. А ако това се случеше, тогава друидите щяха да се върнат по четирите земи. Чрез него. Започвайки от него. Това бе единственият му избор и Куикнинг се бе надявала той да го направи. А това означаваше да избере да бъде верен на себе си. Ако Паранор наистина можеше да бъде възстановен и ако той трябваше да сложи началото на друидите, той трябваше да се умее да остане верен на себе си при всички случаи. Трябваше да бъде сигурен, че Лакърбо ще оцелее, неговото сърце, неговите идеи, неговите убеждения, неговите предчувствия, всичко, което беше и в което вярваше. Не трябваше да позволи да се превърне в онова, от което толкова се бе мъчил да избяга. Не трябва, с други думи, да се превърне в Аланон. Той не трябваше да става като друидите от миналото, манипулатори, експлоататори, тъмни и тайни магиосници и същества, които скриват истината. Ако друидите трябва да се върнат, за да съхранят расите, за да гарантират тяхното оцеляване срещу всички тъмни създания на света, шадоини или които и да било, те трябваше да бъдат една по-добра човешка раса от учители и хора, които могат да отдават своята магическа сила. Това бе изборът, който той все още можеше да направи, един избор, който трябваше да направи, за да не обезумее. Пътуваха около две седмици, докато стигна Трамплинг Стип. Предпочитаха по-дългите, но сигурни пътища, избягваха всяка възможна опасност. Когато паднеше мрак, отсядоха за през нощта и пътуваха само по светло. Стигнаха планинския градец по обяд. Небето бе сиво. Мръня се спускаше след летния дъжд, като облак, който е раздърпан от нетърпеливи ръце. Денят беше топъл и влажен, изградите на града проблясваха мокри от влагата, като квадратни мечки, сгушени сред скалите. Тримата пътници приближиха като странници, виждайки града по нов начин, първият град след Елдоист. Всички забавиха ход, когато навлязоха в самотната уличка, минаваща през скупчените кръчми, конюшни, дюкянчета, и поспряха да погледнат планините, от които се бяха спуснали. «Време е да си кажем с Богом», каза Хорнардис без предисловия и стисна ръката на Морган. Морган го погледна удивено. До сега не бе споменавал, че ги напуска. «Ти няма ли да дойдеш с нас?» Старият следотърсач се сопна. «Имам късмет, че оживях, планинецо, а сега пък искаш да дойда и на юг. Колко смяташ, че мога да издържа?» Морган се запъна. «Нямах предвид. Истината е, че въобще не трябваше да тръгвам с вас», сряза го другият и леко му помаха с голямата си ръка. «Това момиче ме придума. Просто не можех да й кажа не. И може би чувството, че съм оставил нещо несвършено, когато преди 10 години избягах от Каменния крал и неговите чудовища. Налагаше се да се върна и да го потърся отново. И ето ме сега, единственият успял два пъти да оцелее от Елдоист и Улбелк. Май е достатъчно за старец като мен. Ще се радваме да дойдеш с нас, Хорнардис, увери го Лакърбо от името на Морган. Не си толкова стар, колкото искаш да се изкараш, а пък си и два пъти по-як. Планинецът и неговите приятели може да имат полза от твоя опит. Да, Хорнър, побърза да се съгласи Морган, какво ще правим с шадоините? Твоята помощ ще ни бъде нужна. Ела с нас. Но старият следотърсач упорито тръсна брадясалата си глава.
Планинецо, много ще ми липсваш, аз ти дължа живота си, ти можеш да ми бъдеш като син, но твърде много съм преживял през живота си и нямам нужда от повече. Нуждая се от тишината на бирариите, нуждая се от спокойствието на родното си място. Той отново подаде ръка. Кой може да каже, мога пък да се променя? И така, до нови срещи. Морган стисна ръката му. До нови срещи, Хорнър. После пусна ръката му и прегърна стареца. Хорнър Дийс отвърна на прегръдката му. Пътуването им след това мина бързо. Времето минаваше почти магически, дните и нощите се изплъзваха през пръстите им. Уакър и Морган излязоха от чарналите и поеха през южните предпланини, като вървяха на запад по посока на Раб. Минаваха по северния бряг на реката и пред тях се бяха ширнали ливади, които стигаха чак до отсрещните върхове на драконовия зъб. Дните бяха дълги и горещи. Слънцето палеше от безоблачното небе и непостоянното време на планините остана зад тях. Изгревът идваше рано и денят продължаваше дълго, но дори и нощите бяха топли и светли. Двамата срещаха малко пътници и нито един федеративен патрул. По земята следите от заразата на шадоините ставаха по-явни. Тъмните петна намекваха за болестта. Но нямаше и знак кой я разпространява. В края на седмицата мрачния Чичо и планинецът стигнаха южното отверстие на Джанисонския проход. Наближаваше обяд и проходът се простираше отвъд зъберите на драконовия зъб и на чарналите, един широк празен коридор, който водеше на север към Стрилхайм. Тук Падишар Крил се бе надявал да може да разположи силите на движението от южните земи, на Дуорфската съпротива и тролите от Аксинт, и да се опита да пресрещне и унищожи армиите на Федерацията. Вятърът духаше нежно по билата и долу из прохода. Морган Лех се огледа уморено наоколо. Лицето му изглеждаше затворено в себе си. Локър стоя известно време мълчалив до него и постави ръка на рамото му. А сега на къде, планинецо? Тихо попита той. Морган свира мене и се усмихна смело. Предполагам на юг, към Варфлиит. Ще се опитам да се свържа с Падишар. Надявам се той да е открил Парикол. Ако не успея, ще тръгна да търся равнинеца сам. Той помълча, загледан в суровото бледо лице на Локър. Аз, струва ми се, се досещам къде отиваш ти. Локър кимна. Да намеря Паранор. Морган дълбоко въздъхна. Това не беше твоето желание, Локър. Не, не беше. Бих могъл да дойда с теб, ако желаеш. Не, планинецо. Достатъчно си се занимавал с другите. Време е да се погрижиш и за себе си. Морган кимна. Не се излагам на никакъв риск, ако това те безпокои. Нали имам магията на меча на Лех, все ще ми е от някаква полза. Локър стисна с длани раменете на Морган и после отпусна ръце. Мисля, че никой не може да ми помогне там, където отивам. Ще трябва сам да си помагам. Камъкът на елфите вероятно ще бъде моята най-добра закрила, той въздъхна. Странно се наредиха нещата. Ако не беше Куикнинг, никой от нас нямаше да прави онова, което прави, нито да бъде онова, което е. Тя и на двамата ни даде нова цел, нов смисъл и може би нова сила. Не забравяй това, което ти даде, Морган. Тя те обичаше. И мисля, че винаги ще продължи да те обича по начина, по който това е възможно. Зная. Хорнър Дийс каза, че ти си спасил живота му. Но ти спаси и моя живот. Ако не беше използвал меча си, дори изчупен, Улбелк щеше да ме убие. Струва ми се, че Пари Коламсфорд едва ли могат да си потърсят по-добър защитник. Върви да ги намериш. Погрижи се за тях. Опитай се да им помогнеш, както можеш. Добре. Те си стиснаха ръцете, задържаха ги за момент, впили погледи един в друг. Внимавай, Локър, каза Морган. Локър леко и малко насмешливо се усмихна. До нови срещи, Морган Лех. И Локър се обърна и тръгна към прохода, като свърна от слънчевата светлина в сянката, когато скалите се надвесиха над него. Не се обърна назад. През целия останал ден и следващия, Локър бо пътува на запад през Стрилхайм, като прекоси тъмните стари гори, разположени на юг между върховете на драконовия зъб. На третия ден започна да се спуска. Мина през сенчестите гори и остави поляните и слънцето зад гърба си. Дърветата бяха огромни като скупчени часовой, застанали на стража, или като войници, които чакаха всеки момент да бъдат призовани за битка, едрите им стволове бяха плътно притиснати един до друг, а клоните им сплетени като килим под небето. Това бяха горите, които от векове наред бяха закриляли друидската крепост срещу околния свят.
По времето на Шеалмсфрод тук бе имало вълци. Дори и след това все още продължаваше да има жив плет от тръни, през който никой не можеше да проникне, освен самият Аланон. Вълците вече ги нямаше, трънливият плет също, както и самата крепост. Единствените останали дървета стояха обвити в дълбоко постоянно мълчание. Уакър минаваше по следите като сянка и безмълвно заобикаляше морето от стволи, като вървеше по килим от мъртви борови иглички и все повече губеше решителност. Мислеше за онова, което предстои, но тези мисли го объркваха. В него пропълзяваше несигурност. През целия си живот се беше борил да избяга от завета на Бриномсфорд, а сега бе тръгнал съзнателно да се опита да го изпълни. Наистина, решението за това бе зряло у него дълго време и той многократно го бе подлагал на съмнение. То бе дошло в резултат на сложна смесица от обстоятелства, мисъл и съзнателно решение. Той доста дълго го беше обмислил и имаше убеждението, че е направил верния избор. Но мисълта за последиците, въпреки всичко, го ужасяваше. И той, колкото повече се приближаваше до осъществяването, толкова повече задълбочаваше опасенията си. Когато стигна центъра на крепостта и голия хълм, където някога се намираше Паранор, чувстваше се напълно измъчен. Дълго стоя загледан нагоре в единствените каменни блокове, които бяха останали от някогашните крепостни стени. Слънчевите лъчи падаха косо от билото и проблясваха с червеникава светлина. В проблясъците на тази гаснеща светлина той си представяше, как Паранор се издига на фона на нощта, с ясни очертания, скули, които пронизват лазурната корона на небето като пики. Можеше да усети присъствието на крепостта, нейното каменно туловище. Докосваше магическия й живот и очакваше тя да се възроди. Напали огън и седна пред него, като зачака спускането на нощта. Когато падна пълен мрак, той се изправи и отново обходи цялото място. Звездите бяха като ярки искрици над него и горите наоколо бяха изпълнени от нощни шумове. Почувства се чужд и самотен. Отново погледна линията на залеза, като се опитваше чрез своята магия да долови някакъв знак за онова, което предстои. Но нищо не се разкриваше. И въпреки това, крепостта беше там. Той усещаше нейното присъствие по начин, който не можеше да бъде обяснен. Фактът, че магията му не долавяше неща, които вече му бяха познати, го караше да изпитва още по-голямо безпокойство. «Върни Паранор и друидите», бе му казал Аланон. Но какво беше нужно, за да го стори? Какво, освен да притежава черния камък на елфите? Трябвало има и още нещо, чувстваше той. Трябва да има още нещо. Поспа няколко часа, макар че сънят не дойде лесно, защото шепотът на страховете му не го оставяше. Дълго лежа буден и все повече губеше кураж. Клопките на един цял живот съмнение отново заиваха пред него, освобождавайки се от ограничения, които сам им бе наложил и заплашвайки да го овладеят за сетен път. Наложи си да мисли за Куикнинг. Какво ли бе означавало за нея да знае онова, което и предстои? Колко ли е била оплашена? И въпреки това, тя се бе пожертвала, защото е било необходимо, за да върне живота на земята. Като си спомни нейния кураж, смелостта му се върна и след известно време нашепванията се оттеглиха и той потъна в сън. Събуди се призори, изми се и бързо похапна, вкоченен, неспокоен пред неизвестното, което му предстоеше. Когато свърши, той отново отиде до началото на мястото и погледна нагоре. Слънцето вече се бе изкачило и светлината му се разпръскваше надолу по голия хълм на мястото на Паранор. Нищо не се бе променило. Нямаше и следа от онова, което е било, и онова, което трябваше да се разкрие. Паранор оставаше завинаги загубен за времето и пространството. Само една легенда. Уакър пристъпи напред. Върна се там, където започваха дърветата, далеч от мястото. Той опипа дълбоко в джобовете на наметката си и извади кесията, в която се намираше черният камък на елфите. Вторачи се невиждащо в него и се опита да усети силата на камъка в ръката си. Тялото му бе вкоченено и възпалено. Мястото на откъснатата му ръка болеше. Гърлото му бе пресъхнало като есенен лист. Усети как несигурността, съмненията и страховете го обземат на тласъци, които заплашваха да го погълнат. Той бързо постави камъка на елфите в отворената си длан. Затвори ръка, защото се страхуваше да гледа в тъмната му светлина. Мислите му се гонеха.
Един камък, един за всичко, един за сърцето, мисълта и тялото, направен по този начин, защото е противоположен на всички останали камъни на елфите, създадени от съществата на стария магически свят, една магия, която поглъщаше по-скоро, отколкото отдаваше, която приемаше енергия, а не освобождаваше. Камъните на елфите, които Аланон бе дал на Шеалмсфорд, представляваха талисман, който трябваше да закриля техния притежател срещу всякаква черна магия. Но черният камък на елфите е бил създаден по съвършено различна причина, не за да защитава или да дава сила. Той е бил създаден с една едничка цел, да се противопостави на магията, призована да унищожи крепостта на друидите. Неговият едничък смисъл е да върне изчезналия Паранор отново на света. Това камъкът можеше да постигне само като погълне отрицателната магия и я трансформира в самото тяло на притежателя на този камък. Какво щеше да стане при това, Уокър не можеше и да си представи. Той знаеше, че камъкът се предпазва от злоупотреба чрез самия факт, че в каквито и ръце да се намира, действа по един и същ принцип. Тъкмо за това бе унищожил Улбелк. Улбелк бе погълнал чрез камъка магията на паст Гринт, но тя го бе унищожила. Възможно беше и съдбата на Уокър да е същата, но можеше да бъде и по-сложна. Ала как? Ако черният камък на елфите можеше да възстанови Паранор, то какво щеше да стане с самия Уокър, при положение, че отрицателната магия премине в него? Онзи, който има причина и право, ще я използва за добро. Той самият. Защо все пак? Само защото Аланон бе казал, че трябва да бъде така. Но дали Аланон бе казал истината или само част от истината? Или отново играеше някакви игрички? В какво можеше да вярва Локърбо? Стоеше там самотен, изпълнен с нерешителност и страх и се питаше какво го беше довело тук. Видя как ръката му започва да трепери. И тогава неочаквано шепотите се надигнаха и започнаха силно да вият в съзнанието му. Не. Той издигна черния камък на елфите без да се замисли, отвори ръката си и хвърли тъмния скъпоценен камък напред. На минутата камъкът на елфите бе обзет от пламъците на живота, кожата му силно чувстваше докосването на магията. Черна светлина, не светлина, поглъщането от мрака. На всеки го. Той наблюдаваше как светлината се скупчва пред него и става все по-гъста. Който има причина и право. Магията протече през него, като отхвърли съмнението и страха, приглуши шепотите и воя, и го изпълни с невъобразима сила. Ще го използва за добро. Сега, той изпрати черната светлина и тя очерта огромна дупка сред въздуха, поглъщайки всичко по пътя си, всмуквайки материята, пространството и времето. Взриви се на билото на празния склон и Уокър бе повален като ударен от невидим юмрук. Успя да се задържи да не падне. Магията преминаваше през него и го обвиваше като в броня. Черната светлина се разпръсна подобно мастило по небето, издигаше се, разширяваше се, штураше се натам насам, насочваше се в определена посока, сякаш имаше предначертан път. Започна да придобива определена форма. Уокър ахна от удивление. Светлината на черния камък на елфите озаряваше очертанията на огромна крепост с нейните кули, бойници и камбанари. Издигнаха се стени, изникнаха портали. Светлината се разгръщаше все по-високо в небето и затъмни дори слънчевата светлина. Сенките, хвърлени от крепостта, обгърнаха Локърбо и все му се струваше, че всеки момент ще се изгуби сред тях. Нещо вътре в него започна да се променя. Може би губеше сила. Не, всъщност се изпълваше. Магията се вливаше в него. Това е другият, помисли си той, отслабнал, преди да бъде убит, безсилен и внезапно уплашен. Това беше магията, която бе оковала изчезналия Паранор и сега камъка на елфите изсмукваше тази магия. И я вливаше в него. Той стисна устни и цялото му тяло се скова. Аз няма да седам. Черната светлина окъпа празнините на видението, придаде му цвят, възвърна му материята и после живота, Паранор, крепостта на друидите, се появи в света на хората, върнат от тъмното полупространство, което го беше заключвало през всичките тези години. Той се възправяше към небесата, огромен и заплашителен. Черният камък на елфите димеше в ръката на Уокър. Не светлината омекна и след това изчезна. Уокър простена дрезгаво, после направо изрева. Падна на коленете си, разтърсен от усещания, които не можеше да определи и обсебен от погълнатата магия. Чувстваше я как прониква през него, пъплейки като кръв. Затвори очи и после бавно ги отвори.
Видя как очертанията му се разтварят в нещо като облак. Погледна надолу и замръзна. Не можеше да повярва на очите си. Те него го нямаше. Беше се превърнал в призрак. Едва можа да овладее ужаса си. Опита да се изправи и стискаше в ръка черния камък на елфите. Наблюдаваше самия себе си как върви, сякаш беше някой друг, гледаше как проблясват краката и тялото му, и сенките, които се скупчваха една върху друга и създаваха усещането, че е фрагментарен. По дяволите, какво е станало с мен? Той тръгна с усилие напред, опитвайки се да се изкачи на склона, да достигне билото му, защото не знаеше какво друго да прави. Трябва да проникне в Паранор, чувстваше го. Трябва да влезе вътре в него. Изкачването беше дълго и мъчително, и той едва си поемаше дъх, когато стигна железните врати на крепостта. Тялото му бе разложено на образи, но въпреки това можеше да диша и да се движи като нормален човек. Това му вдъхна кураж и той забърза да достигне вратите на Паранор. Камъкът на крепостта беше съвсем реален, твърд и груб при допир, и все пак вдъхваше страх. Блъсна вратата и тя се отвори, сякаш блъсната от мнозина мъже. Влезе предпазливо. Сенките го обгърнаха и той се почувства потънал в мрачен кладенец. Смъртта шепнеше наоколо. Тогава забеляза нещо, което се движеше в мрака и скоро придоби очертания. То бе на четири крака, гърбаво и заплашително, една полска котка, черна като нощта, святкаше с жълтите си очи. Тя сякаш едновременно беше там и не беше, също както и самият Уокър. Уокър застина на мястото си. Полската котка изглеждаше точно като... Зад котката се появи мъж, стар и мършав, дух, който светеше с някаква вътрешна светлина, почти прозрачен. Когато приближи, чертите на лицето му бяха по-ясно различими. Ето те най-сетне, Уокър, промълви призракът с глух, развълнуван глас. Мрачният Чичо усети как и последните следи от решителност изчезват. Мъжът беше Коглин. 33-то римско. Кралят на Сребърната река седеше в градините, които бяха неговото светилище, и гледаше как слънцето се стопява на западния хоризонт. Ручейче бистра вода ромолеше в скалите, пред краката му и се вливаше в един вир, от който пиеше еднорог, а лекият ветрец тихо подухваше в богородичките и носеше ухание на люляк и нарциси. Дърветата прошумоляваха, листата им проблясваха зелени и птиците доволни пееха своите песни в края на деня, приготвяйки се за посрещането на нощта. Отвъд, в света на хората, горещината преди падането на мрака бе тежка и подтискаща и тревога бележеше живота на хората от четирите земи. За сега трябва да бъде така. Очите, които виждаха всичко, бяха видели смъртта на неговото дете и преображението на земята на каменния крал. Паст Гринд го нямаше вече, градът Елдоист бе потънал в земята, разложен на елементите, от които е бил създаден, и земята бе отново зелена и плодородна. Магията на неговото дете бе с дълбоки корени. Тя бе една река, която невидимо обкръжаваше самотния купол, в който Лубелг бе затворен. Много време трябваше да мине, преди брат му отново да излезе на светлина. Сребристи драконови мушици прелитаха покрай него и бързо изчезваха в озарението на здрача. Някъде далеч продължаваше борбата срещу шадоините. Уокър бе извикал магията на черния камък на елфите, както Аланон му повели и друидската крепост отново бе призована от мъглите, в които се бе крила повече от три века. Как ли щеше да приеме мрачния Чичо, питаше се кралят на Сребърната река, онова, което ще намери там. На запад, където бяха живели елфите, Реномсфорд продължаваше да ги търси, за да разбере какво бе станало с тях, и още по-важно, какво бе станало с нея самата, макар че още не го съзнаваше. На север братята Пари Коломсфорд скоро щяха да се открият взаимно, както щяха да открият и тайните на меча на Шанара и магията на Шадоините. Едни помагаха, други ги предаваха и колелото на съдбата, което Аланон бе изтърколил, все още можеше да бъде спряно. Кралят на Сребърната река се изправи и веднага се потопи във водите на езерото, гмурна се в хладната влага и се сля с потока. После излезе да се поразходи из градините, край пътеките, обкръжени с хвойна ела и се изкачи на една могила, покрита с синчец и кантарион. Червеникавите слънчеви отблясъци на залеза озаряваха сините им листенца. Дъщеря ми се справи добре, помисли си той. Но изпитваше странна тъга и празнота при тази мисъл. Той бе създал първично същество от живота на градините и го бе изпратил да служи на неговите цели. За него тя бе никоя, дъщеря само на думи, дете само като замисъл.
Тя бе само една мигновена реалност и той не бе имал намерение да бъде нещо повече. И все пак чувстваше нейната липса. Така, както я бе сътворил, както и бе вдъхнал от своя живот, той я бе почувствал твърде близка. Човешките чувства, които бяха споделяли, не можеха да се разтворят толкова лесно, колкото човешките им форми. Сега, когато тя си бе отишла, той трябваше да я забрави. И все пак нейното отсъствие му създаваше чувството за неописуема празнота. Куикнинг. Само едно дете на първичните елементи и магията, повтори си той. Можеше си да направи и друго такова, но нямаше да е същото. Имаше нещо в съществата от расите, което продължаваше да съществува и след физическия им живот. Някаква следа от техните чувства продължаваше да живее. Той все още чуваше нейния глас, виждаше лицето й, усещаше докосването на пръстите й. Тя си беше отишла, но продължаваше да бъде с него. Но защо беше така? Той стоеше там, докато мракът обгръщаше земята, и не разбираше какво става с него.